Часът е 5.55. Време е деня да започне. Благодаря ви, че е в нашата компания. Аз съм Христина Христова. Ето и някои от гостите, които ще посрещнем днес в студиото. Сред акцентите в предаването днес е политиката, в контекста и на предстоящите предсрочни избори. Как ще се явят на тях от Има такъв народ? Както и какъв е техния прочит и на ревизиите, и на скандалите по високите етажи на властта? Тук ще бъде Станислав Балабанов. Ще говорим и с Христо Иванов от Демократична България за политиките сега, за протестите срещу главния прокурор и за това ще има ли стабилност и редовен кабинет след изборите. Къде е Топлофикация? София ще ремонтира и ремонтира вече това лято. И кои квартали ще са без топла вода за няколко месеца, ще разберете, ако ни гледате. А Весела Смилец ще ни разкаже поредната история от Република Северна Македония. Малко сега в нашето студио, повече до вечера в рубриката в кадър. Това и още ще видите, ако останете с нас до 9. Намерете ни в Инстаграм, деня започва долна черта БНТ или във Фейсбук. Там днес ви питаме, одобрявате ли пенсионирането на професор Кантарджиев? Темата ще присъства днес в предаването с неговото мнение, както и мнението на колегите му. А какво важно в новините по света и у нас? Акцентите ще разберем сега от Румен Йовчев. Добро утро! Добро утро, Христи! Добро утро и на нашите зрители! Днес в Централната избирателна комисия ще бъдат изтеглени номерата на партиите и коалициите, под които ще бъдат поставени в интегралната бюлетина на предстоящите избори. Ще погледнем каква е ситуацията и с коронавируса в страната. За изминалото денонощие поставените ваксини са над 21 000. Така вече техният брой в страната е над 1 500 000 поставени дози. България вече цялата е в жълтата зона. Историческо първо посещение на Джо Байден в Европа, откакто встъпи в длъжност като президент на Съединените американски щати. Какво включва визитата му в Европа, ще разберете след малко в новините. Благодаря ти. А какво във спорта, Иво? Добро утро. Добро утро. И националният отбор на България направи една визита в Франция срещу френския шампион, световен шампион. Една визита направи, добре казано. Срещу световния шампион. За съжаление, нашия тим загубихме с 0-3 на Стадио Франс, въпреки че в най-малки периоди от двубоя показахме борба. Нищо повече не мога да кажа, тъй като класни, и Димитър Илиев каза, едните бяха класни, другите просто се бориха. Французите повече надяваха на по-голяма борба, очакваха по-голямо противодействие сякаш. Все пак им предстои труден мач с Германия, да не забравяме. Да, те отиват все пак на първенство, така че се пазиха до определена степен. Дано да са успели така да се затруднят. Иво, какво ще каже нашето мнение? Лоша новина за Франция, ако трябва да има такава от този двубой, е контузията на Карим Бензема, който трябваше да напусне в 37-та минута. Поне индикациите са, че не е тежка неговата травма и той ще пропусне само матч с Германия на европейските финали. Иначе за нашия национален тим, втора поредна загуба, завърши мини турнето. Доста сериозно пътуване падна из Европа, а и не само, ако считаме Русия така не точно към европейските страни или малко по-така, като имат излъз на Азия, но все пак достойно представяне, поне в първия матч, прямо от това, което показва и тима под ръководството на Ясен Петров. Вижда се един прогрес, особено на фона на това, че играем с по-млади момчета, което е добър. Адмирации за Ясен Петров от тази гледна точка. Да, получават и похвалите и малко по-различния подход в работата на Ясен Петров. Вече си личи повече в спортните новини около 6.30. Не забелязах точно какво е времето в Париж вчера, но какво ще бъде днес, то у нас ще ни каже Ева Кикерезова. Здравей! Добро утро и от мен. Типично пролетно се очертава времето не само днес, а въобще и през цялата седмица. Повече слънчеви часове сутрин и следобедни превалявания на места обаче и интензивни, така че подгответе се. Къде точно ще вали, ще разберете и в прогнозата след новините с Румен Йовчев. Благодаря ти. Така слагаме началото на предаването днес. Благодарим ви, че избирате от нас да научите важното по света и у нас. Денят започва в сряда. Политически скандали и предизборни сметки. Коментарът на Демократична България гостува Христо Иванов. Дни преди старта на предизборната кампания. Позициите на Има такъв народ. Станислав Балабанов. Ще осигури ли ЦИК достатъчно машини за вота? Опасен стълб на метри от детска градина и училище. Наживо, какви мерки ще се вземат? Лято без топла вода, къде и кога Топлофикация ще прави ремонти в София? И отново към Христина.
Благодаря ти. Ще продължим с обзора на темите по света и у нас. Важните неща, които се случиха в вчерашния ден, които ще продължим да коментираме и днес в предаването. Но преди това, нека да погледнем и към нашата Facebook страница, защото там днес ви питаме нещо свързано с поредния скандал, който разбуни духовете и раздели мненията доста в обществото. Питаме ви, одобрявате ли пенсионирането на професор Кантарджиев? Знаете как да отговорите с да и не. И има време след малко отново ще погледнем към нашата анкета с Румен Йовчев. И за да видим как мислите по този въпрос, ето и гласуването до момента в първите минути на публикуването на въпроса. Разбира се, пишете и вашите коментари, а отново на нашата Facebook страница може да видите и другите ни теми и събеседници, за да задавате въпросите си и към тях. Надя Томова, редактора на предаването днес, обобщава всичко, което ни пишете. А сега и към важното в темите по света и у нас. Служебният министър-председател Стефан Янев се срещна с директора на Сиела Норма Веселин Тодоров, за да обсъдят казуса с невъзможността на компанията да достави нови 1500 машини за изборите на предложената от ЦИК цена от 6,5 милиона лева. На срещата не се стигна до конкретно решение. Знаете, преговорите между ЦИК и доставчика на машини се провалиха. Коментирахме това с Тодоров вчера в нашето предаване. От Сиела Норма заподозряха, че държавата им извива ръцете заради доставката на нови 1500 машини. Представихме пред експерти на Министерски съвет много подробен разчет за всяко от перата на една бъдеща поръчка за машинно гласуване, за парламентарни избори, за частични местни избори, за избори в чужбина. Обяснихме кое налага всеки от тези разходи. Обяснихме и какви и представихме какви са и цените на нашите чуждестранни партньори. Минималната сума според компанията е 14 милиона лева, а не заделените от Министерския съвет 6 милиона и 500 хиляди. Най-много пари отивали за транспорт. От фирмата уверяват, че могат да се вместят и в по-малкия бюджет, но само ако не доставят нови 1500 машини. Преценка на ЦИК е дали ще се откаже от доставка на машините и тогава вероятно ще се вместим горе-долу в бюджета. От Централната избирателна комисия обаче не са съгласни да се откажат от новите машини за сега. Съществена промяна в плановете на ЦИК няма. Ние ще търсим възможности да осигурим повече машини от тук нататък, докато това е възможно. Ако не намерим такава възможност, ще организираме изборите с наличните устройства за машинно гласуване. От ЦИК също така обясниха, че разчитат Сиела Норма да осигури поддръжката на вече доставените машини. Държавата не се отказва от машинното гласуване в чужбина. За всеки случай обаче ще бъдат осигурени и хартиени бюлетини. Отправени запитвания към всички участници в откритата процедура, която беше проведена в края на миналата година. Една от най-големите фирми, производителки на такива машини в Китай, също е получила покана чрез българския си партньор, но от ЦИК така и не са поискали машините и каза представителя на дружеството в България за посвета и у нас. Предложението е било за 5,4 милиона лева. Красимир Иванов показа и водената кореспонденция с избирателната комисия. Сезирала и Министерския съвет и президентството за случващото се. Гледам по медиите от 2-3 дена как обясняват на българския народ, че някой трябва да плати едни 15 милиона лева. Сега разликата, мисля, че всеки може да я разбере, говорим за около 10 милиона лева. Нашата оферта е за 5 милиона лева. Ние настояваме да доставим машините и сме в състояние, отговаряме с нужния ресурс. Говорих с заместник-председателя на ЦИК, говорих с членовите на ЦИК и с две думи всеки ми казва и сега ще ви уведомя. Запитан от БНТ какво се случва с тези преговори, Цветозар Томов отговори, че не е запознат с тях. Видаме това и Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. Продължаваме тази тема в днешното ни предаване. Дали е застрашено гласуването с машини може ли да се стигне до касиране на вота? И подготвени ли са както Централната избирателна комисия, така и обществото да гласува по този начин след един месец, малко по-късно в предаването. Иначе изтече срокът за регистрация на кандидатските листи за предстоящите избори. Кандидатите вече са ясни. На тези избори по традиция лидерската битка ще бъде в 25-ти избирателен район в София. Сили ще мерят отново Бойко Борисов и Корнелия Нинова. От Има такъв народ в състезанието се включва сценаристът Филип Станев, от Демократична България, съпредседателя на коалицията Христо Иванов.
Водач на Изправи се, мутри вън е Николай Хаджигенов. Новата коалиция Български патриоти, ВМРО, НФСБ, Воля е начало с Юлиян Ангелов. Листата на ДПС е водена от Райна Иванова, специалист по международно право. Бизнесменът с 18 обвинения Васил Бошков също е решил да търси подкрепа за депутатско място. По традиция, лидерската битка и на тези избори ще бъде в 25-ти многомандатен избирателен район в София. Отново сили ще премерят Бойко Борисов и Корнелия Нинова. От Има такъв народ в състезанието се включва сценаристът Филип Станев, а от Демократична България са председателят на коалицията Христо Иванов. Водач на Изправи се, мутри вън е Николай Хаджигенов. Новата коалиция Български патриоти ВМРО НФСБ Воля е начало с Юлиян Ангелов. Листата на ДПС води Райна Иванова, специалист по международно право. Днес партията регистрира листите си в София. ДПС само по себе си, като политическа партия, винаги е залагал на диалога и в името на България да се търси най-доброто за българските граждани. Бизнесменът с 18 обвинения Васил Бошков също е решил да търси подкрепа за депутатско място. Кандидатурата му е издигната и в 24-ти район в София. Там водач на листата на ГЕРБ СДС е Даниел Митов, а на Има такъв народ председателят на предишния парламент Ива Митева. За идеите на БСП за България ще се бори Георги Свиленски. Доктор Стоян Стоянов оглавява листата на ДПС. Демократична България е представена от икономиста и съпредседател на Зеленото движение Владислав Панев, а на Изправи се, мутри вън е Арман Бабикян. Лидерът на СДС Румен Христов оглавява листата на коалицията в 23-ти район в София. Експертът по сигурността професор Николай Радулов е водач на Има такъв народ. Начело на листата на БСП е Христо Проданов, а на ДПС бившият кмет на Владая Таня Иванова. Листата на Демократична България оглавява съпредседателят на коалицията Атанас Атанасов, а на българските патриоти ВМРО НФСБ Воля Кузман Илиев. Водач на Изправи се, мутри вън е Майя Манолова, която днес регистрира листата. И този път листите на Изправи се, мутри вън са в съотношение 80 на 20 вече. Граждански лица с партийни активисти. В нашите листи има много млади хора, хора с кауза. За подкрепата на избирателите в Пловдив сили ще премерят Бойко Борисов и Тошко Йорданов. Професор Иво Христов води социалистите в града. Начело на Демократична България е Христо Иванов, а на Изправи се, мутри вън – Николай Хаджигенов. Танер Али е изборът на ДПС, а Александър Сиди – на българските патриоти ВМРО НФСБ Воля. Във Варна води бившият здравен министър Костадин Ангелов. Другите водачи са сценаристът Филип Станев от Има такъв народ, лидерът на БСП Корнелия Нинова, Ерджан Ебатин от ДПС, музикантът Стоян Михалев от Демократична България. Изборът за водач на Изправи се, мутри вън е Татяна Дончева. Евродепутатът Ангел Джамбаски ще събира гласове за новата патриотична коалиция. В Бургас Любен Дилов, който е от гражданската квота на ГЕРБ СДС, ще се конкурира с поета и сценарист Ивайло Вълчев от Има такъв народ. Водач на БСП за България е Петър Кънев, на ДПС Севин Али. Демократична България е заложила на IT-специалиста Ивайло Мирчев. Изправи се, мутри вън, на общинския съветник Живко Табаков. Християн Митев е предложението на новата патриотична коалиция. В Кърджали по традиция ще се срещнат Цвета Караянчева от ГЕРБ и лидерът на ДПС Мустафа Карадая. За БСП за България ще се бори Велизар Енчев. Юристът Васил Георгиев е изборът на Има такъв народ. Журналистката Вилдан Байрамова води листата на Демократична България. Режисьорът Максим Генчев на Изправи се, мутри вън. А икономистът Дора Христова на българските патриоти ВМРО НФСБ Воля. Лидера на ДПС трябва да преосмисли понятието родина. Това каза президентът Румен Радев пред журналисти по повод срещата на Мустафа Карадая с Реджеп Ердоган. Според Конституцията на България не може да се създават партии на етническа и верска основа, допълни президентът. При срещата си с председателя на турския парламент Мустафа Шентол, цитирана от турската надолска информационна агенция, лидерът на ДПС Мустафа Карадая е напомнил, че предците му са дошли в България преди 100-150 години и е добавил. Тези земи са наши земи. Ние не сме изселници там. Турция е нашата майка родина. След Османската империя останахме там. Нашата борба е да запазим самоличността си.
да запазим езика, религията, обичаите си. Истина е, че имаме трудности. Президентът Румен Радев реагира остро днес на думите на Карадая. Мисля, че лидерът на Движението за права и свободи следва да преосмисли понятието родина и в какъв контекст го употребява. И да се припомни клетвата, която е положил пред Българското народно събрание, да спазва българската конституция, където много ясно е заложено, че не може да се създават партии на етническа и верска основа. Ние имаме една от най-демократичните конституции, която гарантира равни права на всички български граждани. И не ги разделя по етнос. Следва и политическите партии да не го правят. Държавният глава отбеляза, че винаги е подчертавал, че отношенията ни с Република Турция са изключително важни и България винаги е работила активно да се развиват тези отношения. Турция е добър съсед, важен партньор и съюзник. Но тези отношения трябва да се развият върху равнопоставеност, взаимно уважение и не намеса в вътрешните дела. Пред медиите Хасан Асис от ДПС коментира, че с президенти на съседни държави се срещат много политически лидери и това е знак за добро отношение между две съседни страни. Отговори как тълкува думите на Карадая, че очаква около 50 000 гласа от Турция и че Турция е негова майка родина. Не съм позицията да тълкувам думите на нашия лидер, но по отношение на задачите, която си поставяме, да, ние имаме, както имаме задача за Кърджали да работим за четвъртия мандат, имаме за задача да бъдем, да се борим за третата позиция на тези избори. Също така да имаме максимален брой избиратели и в Европа, и извън Европа. В остра позиция до медиите българските патриоти от ВМРО, ВОЛИ и НФСБ определиха казаното от лидера на ДПС в Турция като национално предателство и призоваха прокуратурата да се самосезира. А от централата на ДПС съобщиха за БНТ, че Мустафа Карадая няма да коментира днес темата. Загуби при използването на евросредства, оповести министъра на културата Велислав Минеков на брифинг. Той се позова на доклад на ОЛАФ, според който са изчезнали 4,5 милиона евро при реставрацията на Ларгото. Докладът с гриф секретно препоръчвал да бъде търсена отговорност от трима министри и един кмет. Служебният министър на културата отказа да даде подробности около доклада на ОЛАФ, който получил за реставрацията на Ларгото, защото съдържал класифицирана информация. Става дума за изчезнали по някакъв начин или усвоени, както се нарича, близо 4 милиона и половина евро от целия проект. Докладът е много широк, много подробен. Има препоръки да се търси отговорност от трима министри в предишното управление и един кмет. Според министър Минеков, злоупотреби има и при изграждането на квадрат 500 и реставрацията на крепостта в местността Яйлата, заради загуби на НДК, които от началото на годината възлизали на над 86 милиона лева, Минеков заподозря опит за приватизация на дружеството, заради което ще разпореди проверка. Нямам обяснение как можем да се спасим от тази ситуация, но остават ми 30-35 дни като министър. Аз няма да разреша приватизация на НДК. Той коментира и отдаването на офиси под наем, в които се помещава централата на ГЕРБ. Националният дворец можем ли да го определим като партиен дом и не само на бившата партия ръководителка, но да влезнат там и всички партии, от които да вземе някакъв наистина комичен наем. Обвиненията към отстранение от длъжност полицай и експерт по престъпления с културно-исторически ценности Ангел Папалезов, Минеков определи като сплашване и унищожаване на специалисти. Той посочи, че законови промени са довели до облагодетелстване на колекционер. Народното събрание е одобрило престъпната колекция на господин Васил Божков. Народното събрание е разрешило същата тази колекция да се разхожда по света без какъвто и да е било проблем. Светлин Русев е имал закупени 81 работи там, каквото никоя галерия не притежава. Но в същото време, до тук, открихме и 28 произведения на бившия министър Рашидов.
В отговор на отправените обвинения, бившият министър на културата Вежди Рашидов заяви за По света и у нас, че не коментира внушения, които не са придружени от доказателства. С позиция излезе и бившият министър на културата Боил Банов. В нея той заявява, че е очаквал фалшивите новини, след като Ангел Ангелов, свързан с скандала около Ларгото, е назначен за съветник в регионалното министерство. Той препоръча на професора да прави разлика между амортизация и финансова загуба. От НДК излязоха с позиция, в която заявяват, че дружеството е в забранителния списък за приватизация и молят министъра да изнесе всички данни, с които разполага във връзка с обезпокоителните твърдения. Скандал с малките матури. Директори на училища и квестори ще носят дисциплинарна отговорност за подменени диктовки на Националното външно оценяване по български език и литература за четвърти клас. В 5 училища в страната на учениците не е пуснат изпратения от МОН аудиофайл, а са диктувани други текстове, съобщиха от Министерството на образованието. Варненското училище Стоян Михайловски е сред 5-те, в които част от децата са писали друг текст. Причината. В 2 от 5-те флашки, освен аудиофайлът, изпратен от Образователното министерство, е имало и файл с пробна диктовка от февруари. Квесторите виждат, че има 2 файла на аудионосителя. Един е озаглавен с четвъртия, другия с диктовка. И в своите писмени обяснения те пишат, че логично би било да се отвори файла, който е озаглавен с диктовка. В страната има още 4 училища, където има разминаване в текста на диктовката. Навсякъде причините са различни. В столичното 159-то основно училище Васил Левски изпитът в една от залите е проведен с аудиодиктовка на издателство, а не с текста от Министерството на образованието. Диктовката е била подменена и в училището в Пловдивското село Богданица, както и в Луковит. А в училище Свети Свети Кирил и Методий в Старо Оряхово, например, не са успели да запишат аудиофайла с диктовката, изпратен от Министерството. Оказа се, че сме изтеглили някакъв файл, който е диктовка, която никога не е провеждана като външно оценяване. Децата, писали по диктовка с друг текст, не са ощетени. Техните работи са оценени. Министерство на образованието е разработило критерии към съответните текстове, така че децата ще получат своите резултати и ще имат оценяване. Директорите на училищата и квесторите са наказани административно. Ясно послание към всички, които участват в организирането и провеждането на национално външно оценяване, независимо от това дали е имало технически причини или други неуредици, те носят отговорност за това, то да бъде проведено качествено. Ирена Радева от Регионалното управление на образованието във Варна заяви, че не става дума за злоупотреба, а за недоглеждане и техническа грешка. Мащабен удар срещу глобалната организирана престъпност. Над 800 души са арестувани при координирани операции в 18 държави. Престъпниците попаднаха в капана на ФБР. Смятаното през последната година и половина за най-сигурно криптиращо устройство за съобщения се оказа разработено и контролирано от Федералното бюро за разследване на Съединените щати. Над 800 ареста, над 700 обискирани обекта, конфискувани над 8 тона кокаин, 48 милиона долара и десетки луксозни автомобили. С полицейски операции от Нова Зеландия до Австралия и от Европа до Съединените щати операцията Троянски щит вече е определена като една от най-успешните срещу глобалната престъпност. В съвременния свят престъпността преминава всякакви граници, затова и службите трябва да направят същото. Криптиращата система Anom се появява през есента на 2018-та, няколко месеца след като е затворена канадската компания Phantom Secure. До тогава нейното криптиращо устройство било използвано масово от наркотрафикантите. Престъпният свят се нуждае успешно от нова система за криптиране. От голямото търсене се възползвал подсъдим в Сан-Диего. Той предложил на местния клон на ФБР сделка срещу намаляване на присъдата му да създаде ново поколение криптиращо устройство. Така се появило Anom. Подсъдимият успял да осигури и дистрибуторска мрежа. През последните 18 месеца в над 100 държави ФБР успя да снабди с криптиращи устройства престъпни групи и да проследи тяхната комуникация. Устройството се пласирало бързо. С навлизането му в различни държави се разширявала и мрежата на чуждите служби, които се присъединявали към операцията. За година и половина в акцията се включили над 9000 полицаи от много страни.
Цифрите са впечатляващи. Над 20 000 криптиращи устройства, използвани от над 300 криминални синдикати, опериращи в над 100 държави. За последните 18 месеца са проследени и проучени над 27 милиона съобщения. Убедени в сигурността на приложението, престъпниците споделяли всичко. В съобщенията имаше над 100 заплахи за убийства. Снабдяването с аном ставало само чрез препоръка. Цената на устройството е около 2000 долара. Активира се чрез специален код, който се изпраща от друг потребител. Генералният директор на БНТ Емил Кошлуков коментира думите на служебния министър на културата Велислав Минеков, че трябва да бъде подложен на същите мерки, както и всички останали, свързани с фирмите по закона Магнитски. По-рано през деня министърът на културата Велислав Минеков заяви, че не е сплашвал журналисти. Според него е използван натиск върху журналистите на БНТ, за да излязат с декларации в подкрепа на институцията. Позицията на управителния съвет на БНТ идва след атаката от министъра на културата по повод пряко включване в актуално предаване от пресконференция на ГЕРБ. Ръководството на обществената телевизия определя обвиненията на Минеков като лъжи и нагло и безцеремонно сплашване на журналисти. Никога досега през най-новата ни демократична история министър не се е осмелявал да упражнява цензура върху решенията на журналистите, които по закон са независими и самостоятелни. Заплахи към журналисти е имало и преди в България. Министри са си позволявали да отправят нападки и закани. Никога обаче журналисти не са били приравнявани с престъпници, се казва в позицията на управителния съвет. Как така сме застрашили националната сигурност? Това са безобразни обвинения, абсолютни лъжи. И трябваше управителния съвет и аз лично да реагирам. Няма да позволя да падне сянка от съмнение, макар че това е решение на редакционния екип, аз заставам с две ръце зад него. Всички тези изявления на министър Минеков са пълен турлюги вече. Но аз не считам тази правна малограмотност за не пропуск на обща култура на министър на културата. Той не е длъжен да познава закона за радиото, длъжен е обаче да познава основните демократични права и свободи. Тоест, че не може да се меси в редакционната политика и че не може да заплашва и да напада журналисти. Министър Минеков побърза да опровергае твърденията за натиск и заяви, че все още очаква отговор на своите питания към Съвета за електронни медии. Заплахи към журналисти. Как точно заплашвам журналисти? Никога журналистите не са били приравнявани с престъпници. Това е управителният съвет под шапката на директора. Кога съм казвал, че журналистите, биота в БНТ или които и да са престъпници? Подкрепям свободата на словото. Във всяка нейна форма. Насилието върху журналисти, независимо по какъв начин, дори по служебен път, не одобрявам. И няма да се случи. От Съвета за електронни медии пък припомниха, че са отговорили на питанията на Минеков още на 26 май. Там се казва ясно, че всеки доставчик е независим по отношение на съдържанието си и намесата е равносилна на цензура. От друга страна, преките включвания представляват обичайна практика. Служебният министър направи и връзка между санкциите по закона Магнитски и Емил Кошлуков, като заяви, че той е бил в ръководството на NoFrame Media и към фирмата трябвало да има рестрикции. Надявам се да поясни как е попаднал там. Надявам се да ни разкаже за неговото присъствие в ТВ7, за което отговаряше фалиралата КТБ и Цветан Василев, а може би и Делян Пеевски. Но искам да знам какво прави тук името. Искам ДАНС и всички служби да разберат какво се е случило в този период. Ще ги помоля да се задействат незабавно. Кошлуков на свой ред отговори, че това са клевети. Ще потърся по всички законови начини отговорност за ангажирането на Минеков с разгласяване на такива клеветнически обстоятелства. Нищо вярно няма в това. Включително и по съдебен път ще търся правото си. Второ, ако ми позволите, бих посъветвал, без да имам това право, разбира се, Минеков, моментално да сезира ДАНС, прокуратурата и който пожелае и да поиска да ми наложат тези санкции още утре. Защото човек трябва да застава зад думите си. За действията на министъра БНТ сезира Европейската комисия и Европейския парламент, посланици, институции и неправителствени организации, свързани с защитата на медийната свобода и човешките права.
Време е да разберем и повече за времето днес, включително и каква е температурата в момента. Навън ще ни каже Ева Кикересова. Здравей! Добро утро! В момента отчитаме минималните температури, както се знае. Сутрин е най-студено времето преди изгрев слънце. Най-топло беше в Силистра, 17 градуса и по Черноморието, Шабла, Карлиакра, Бургас около 16 градуса. В Пловдив около 13, в София най-хладно утрото, 10 градуса. Мъгли има по върховете, както и в Кърджали и в Драгоман е мъгливо утрото. Така че бъдете внимателни, ако пътувате в тези ранни часове. Не е имало значителни количества валеж през изминалата нощ, така че няма смисъл да го съобщаваме. И така, типично пролетно ще остане времето до края на седмицата, слънчево начало на денят и валежи и гръмотевици след обед. Без промяна ще се задържат и температурите в повечето райони. Максималните ще са между 23 и 28 градуса. Днес, след слънчевото начало на деня, в по-голямата част от страната, в следобедните часове, отново на много места ще превали и прегърми. Възможни са и градушки. Максималните температури ще бъдат между 23 и 28 градуса. А по Черноморието, преди обяд ще е предимно слънчево. Около и след пладне ще се развие купеста и купеста дъждовна облачност. И на места ще превали, възможно и да прегърми. При вечер над повечето райони облачността ще намалее. Максималните температури ще са около 22-25 градуса, а тази на морската вода е около 18-19 градуса. Вълнението на морето ще е слабо. Това го съобщаваме все още за тези хора, които, знаеш, има такива хора, ние ги наричаме моржове, които влизат още в началото на сезона. И когато няма много туристи, не им пречи никой на плажа в морето. Да, те правят някакъв вид каляване, което аз им се възхищавам винаги и се чуда как го правят, но може би си имат техен начин. А сега към планините. В планините сутринта на места ще бъде с мъгли, по-добри условия за туризъм. През първата половина на деня ще има в часовете около и след обяд и там ще има райони с валежи и гръмотевични бури. Това е за планините. Пак искам да кажа, че тази температура в Банско е в град Банско, не е на Шилигарника към пистите, но то доброто вече знание, да. Няма да, голямо значение. И така, хайде сега и към социалните мрежи. Вчера в обедните новини познахме снимки на едно торнадо в България и аз се постарах да намеря клип на това торнадо. Сещаш се от тези филмчета американските за преследване на торнадо и това се вече имаме такова нещо и в България. Клипът е заснет близо до село Златия, Вълчедръм и го дължим на Бетина Маврова. Аз го намерих в Metal Balkans страницата. Въобще днес оттам съм взела клипове. Много е интересно. В действителност, както казахме, това са явления, които са много рядко срещани не само в България, не само на Балканите, въобще в Европа. Това не е често срещано явление. Да, знаем, че те са за щатите. Чове, да. Да, точно така. Това от разни течения океански и така нататък. Доста интересно. И така, сега нещо много красиво от столицата на Исландия, Рейкявик, вулканът Гелдингадалир. Ако това е ударението. Снимката отново виждаме благодарение на Metal Balkan, а автор е Карине Дюрант. На мен специално много ми хареса. Да, изключително внушително. Не знам дали ще можем да видим на цял екран и въобще нашите зрители дали така виждат с този интензитет на цветовете, в който тя съществува в действителност. А пък от тук отлитаме директно към Крайова, Румъния. Бурята предизвика и наводнения. Ние вчера, не само вчера, и от няколко дни твърдим, че в североизточната част на Балканите има много валежи, силни ветрове. Сега ще ги видим. Хайде, колеги, нека да ги видим. Да, ако може да видим и съседните снимки. Те са няколко снимки. Доста са внушителни, наистина виждаме какво количество дъжд. Такова каквото се надяваме, че в нашата страна няма да видим. И това въпреки, не е толкова далеч от България. Да. Нали? Да. Така, снимката е на Нарциза Йорга.
Ами това е от мен за днес. Аз знам, че имате много наситен от събития ден. Така че... Благодаря ти, Ева. Да, ще продължим след малко и с политическите разговори, и с останалото важно, което сме подбрали в ефира ни до 9. При това обаче кратко прекъсване за реклама. А веднага след това и Иво Бързаков с спортните новини. Започва в сряда. Политически скандали и предизборни сметки. Коментарът на Демократична България гостува Христо Иванов. Дни преди старта на предизборната кампания. Позициите на Има такъв народ. Станислав Балабанов. Ще осигури ли ЦИК достатъчно машини за вота? Опасен стълб на метри от детска градина и училище. Наживо какви мерки ще се вземат? Лято без топла вода, къде и кога Топлофикация ще прави ремонти в София? Това са част от нещата, които сме ви подготвили днес в ефира, а на нашата Facebook страница пък може да задавате въпросите към гостите ни в студиото или пък да гласувате и на нашата анкета. Днес ви питаме дали одобрявате пенсионирането на професор Тодор Кантарджиев, тема, която малко по-късно също ще засегнем в нашето предаване. Нека да видим и как върви гласуването до момента. 70 на 30 не одобряват. Тоест, доста категорично до момента е мнението на хората и част от коментарите ви. Христина Василева с реваншизма и неадекватните си действия буквално изгониха човека, който спаси България от много по-тежките сценарии с COVID-19. GP Комитова, не знам така ли се чете, не одобрявам пенсионирането на професор Кантарджиев, не може така да се отнася новия здравен министър, който отричаше COVID-19 и така нататък. Обръщате преклено много внимание, смята Емил Евтимов на един пенсионер, който си ще си има една прекрасна, голяма, колеги, нека да видим надолу коментара. Не става ясно, да, надолу. Една голяма пенсия, смята господин Евтимов, а със сигурност и добре платена частна практика. Толкова по тази тема за сега. Повече коментари, въпреки че виждаме, че се трупат наистина доста малко по-късно, когато ще имаме и повод. Днес отново има протест в подкрепа на професор Кантарджиев, така че ще коментираме. Тук сега какво да коментираме? То направо се отваря земята. Така ли? Йорданка Иванова, забелязано в Плевен. Бъдете внимателни. Може би ще купаят метро в Плевен. Да, ми виждаме поредният ремонт, който се нуждае от ремонт. Можем би и така трябва да обобщим тази ситуация, защото виждаме, че има кърпеж. Да, тук е направен кърпеж и след това фактически е хлътнала. Ами, отдолу си е абсолютно празно пространство, очевидно. Явно и кухо. Да, тук да. Просто се личи, че е кухо. Дано да не хлътне цял автомобил. Все пак се нагледахме на такива случки през годините. Да, би трябвало да се каже точно къде се намира това място. Имаше един такъв коментар на Илинка Кунчева, защо не пишете къде е тази заплаха. Къде е тази заплаха, да. И всъщност и най-малкото, ако наистина и институциите не знаят за това, да се вземат адекватните мерки. Към следващия сюжет, който... Ето пише зад МОЛ Панорама, успях да видя един коментар. Тоест, набързо. Вече е уточнено мястото. Да, то се вижда зад от търговския център. Да, вижда се, може би Румен вече А. В Плевен са си взели и адекватните, надяваме се, мерки. В Люлин отиваме сега. Може ли без Люлин? В нито едно предаване можем да пропуснем. Така е, да. Иван Захариев пише, така се спира в Люлин по спирките на градския транспорт. Особено около метрото, да добавим. Да, просто... там по принцип винаги трудно се намира място. Като но... няма и паркинг там наблизо, наистина е така локално. Но поне са широки улиците, нали, там и булевардите така в Люлин. Та все още има възможност така да се спира. За съжаление, да, мила родна картинка. На булевард не трябва да трябва се паркира, да се... нали, знаем това. Да, но... това мисля, че е някъде около... А това е точно около метростанция Люлин, ако правилно се ориентирам. Да, може би. На завоя, да, вече посока... Сливница? Да. Посока Сливница е. Добре се ориентираме в Люлин. Да, там е десетен и двамата сме паркирали там, сигурен съм, така че... Аз в локалното съм паркирала преди време, да. Отиваме в Бургаса, сега обаче не на морето, за съжаление. Антон Иванов.
Ето един тарикат, който всеки ден спира така, че да си спести един лев и, за, и да запуши два места, пише Антон Иванов. Той е за малко този човек спрял така. Ако всеки ден го прави, наистина не му прави чест. Действително, да. Винаги е дразнещо, когато се вземат така места и особено дразнещо, когато спираш автомобил за 3-4 места, някак си не е окей. Няма обяснение, наистина. Забелязано в Благоевград, Лора Любомирова пише и те са животни, ама някак не ми се струва нормално да ми виси над главата в Югозападния университет, пише тя. Да видим сега какво е публикувала. Да. Да, зми, бай зми, както се казва. Интересно какъв вид са тези. Така, не видях в коментарите някой така познавач на влечугите. Да ни каже каква точка... Добронамерени ли са ли? Не знаем. Е, със сигурност са добронамерени. В България опасните видове змии са 2-3. Да. Няма значение, така ли, че да видиш подобно нещо на главата си, със сигурност най-малкото може да предизвика някакъв стрес. Със сигурност ще уплаши някой, който минава под дървото. Затова не ни остава време, Румене, да го коментираме, може би утре, защото е сюжет отново от Варна. Но аз искам сега да ви покажа, ако колегите са готови, един Facebook профил на едно слънчево момиче, за което ще ви разкажем в следващите минути. Цвета Страхилова се казва тя, позната в Перник, но и не само, защото от малка пее народни песни, а днес е и сред солистите на ансамбъл Граовче. За съжаление обаче Цвета, това не е нейния профил, може би след малко ще го видим. Да, това всъщност е, ето я и нея. За съжаление обаче Цвета в момента се нуждае от нашата помощ, защото чува страшната диагноза остра лимфоблазна левкемия. За това ще говорим в следващите минути, защото след 4-месечно лечение и няколко курса на химиотерапия се налага спешна костно-мозъчна трансплантация в чужбина и това обединява хиляди хора в нейна подкрепа. Какво може да се направи и какво се прави за Цвети? Сега за това ще говорим с Мариана Янкулова, директор, диригент, извинете, на ансамбъла. Добро утро, госпожо Янкулова. Утро. Какво може да ни кажете вие за Цвети? Познавате я отдавна. Цвета е много умно, много добро и много талантливо момиче. От ранна детска възраст, от 6 годишна, започна да посещава заниманията по народно пеене в детско-юношеския фолклорен ансамбъл Граовче. Тя е прекрасно момиче. Носител е на множество златни медали от национални и международни конкурси. Тя е европейска и световна шампионка по фолклор. Много ми е трудно, много съм развълнувана. Много добро дете с добро сърце. Била е многократно инициатор на такива кампании за болни деца. И за съжаление, самата тя сега има нужда от помощ и да я подкрепим, разбира се, защото сумата, която трябва да се събере над 300 000 евро, аз вече казах, че в целия град и околността има различни кампании. В профила във Фейсбук на Цвета може да видите и подробности за това какво се организира в нейна подкрепа, събраната до момента сума. Нека да кажем, как е тя в момента? Как се чувства? Ами, не е много ясна звука, не ви разбрах въпрос. Исках да разбера дали сте се чували и виждали с нея. Как се чувства тя в момента? Ами, в нашия град има множество инициативи в подкрепа на Цвета. От СПЛРО ДК град Перник стартират множество концерти на всички формации от ОДК с благотворителен ход за нея. Така също община Перник организира голям концерт на стадиона в Перник. Много училища набират средства, има много благотворителни базари, много спортни школи правят състезанията си с благотворителна кауза. И нашето дете е подкрепено от целия град. Тя е донесла много заградени с Има защо да бъде подкрепена. Стискаме и палци. Дано всичко с нея бъде наред и дано да се събере много бързо тази сума, от която има нужда и да предприеме лечение отново, да кажем, на нашите зрители. Цвета страда от остра лимфобластна левкемия и след няколкото курса на химиотерапия се налага
спешна костно-мозъчна трансплантация в чужбина, така че ако може да помогнете, направете го, може да видите информация както на нашата фейсбук страница, малко по-късно в този репортаж, така и в фейсбук страницата на Цвета. Сега новините в 7. С доброто настроение в нашето предаване. Нека важното е да има усмивки и да ви заредим и вас с такова настроение, уважаеми зрители, надявам се. Само, че и злободневието също така паралелно върви. Та една от нещата, които продължаваме и в нашето предаване да следим е онова, което се случи като вълна от реакция след решението професор Тодор Кантарджиев да бъде освободен от поста директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Затова и на нашата фейсбук страница днес ви питаме, одобрявате ли пенсионирането на професор Кантарджиев. Нека да видим и гласуването, а и част от коментарите ви на тази тема. Категорично е мнението ви до момента, 106 на 43, не одобрявате пенсионирането на професора. Ето и най-новите ви коментари, те са вече и доста, част от тях ще погледнем сега. Дани Иванова, щом има възраст и стаж, да се пенсионира както е редно, стига ревал за пост и ТВ изяви. Спартак Българанов, трябваше и съд за сведение на промивача на мозъци от спорта. 474 000 смъртни случаи в Бразилия на фона на 208 милиона население са 0,002% смъртност. Изчислява господина, всеки със своите сметки, както се казва. Светозара Кръстева, това ли поставиха за задача на служебното правителство да разчиства наред? Какво общо има професора с провеждането на честни и прозрачни избори? Кое е честното и прозрачното в случая? Някой разбра ли причината да го изчегъртат? Нормално развитие на трудовата кариера, смята Васил Михайлов. И така, отново ще погледнем към тази тема и след малко, защото продължават и протестите от страна на колеги на професора в негова подкрепа и защита. При това обаче към един друг сюжет, който предизвика нашето внимание, защото наистина е доста опасно. Опасен стълб за улично осветление на метро детска градина в София. Затова ни сигнализираха наши зрители. Съоръжението се намира в столичния квартал Обеля на оживено кръстовище. Е доста стресиращо изглежда наистина видеото, което видяхме в социалните мрежи по случая. Там се виждат как изхвърчат сами искри от стълба. Та, сега вече обезопасен ли е той и какво развитието по този казус ще разберем от Кристиян Гаров. Добро утро! Добро утро, Хриси. Въпросният уличен стълб за осветление вече е обезопасен. Ето може да видите, да видите зрителите с пластмасов капак, но наистина фрапиращото в този случай е, че само на метри, виждате зад мен е детска градина и това допълнително е фрапиращо обстоятелство, защото не се знае какво може да се случи, ако едно дете дойде и по някаква причина реши да прояви любопитство в проявената дупка. При нас е младежът, който е проявил тази гражданска инициатива и е заснел това, което се е случило. Румен Тодоров, здравей, кажи ни кога и как забеляза, че тока излиза от стълба с тези искри. Ами, здравейте на вашите зрители. В понеделник, докато се прибирах към 9 вечерта, забелязах, че излизат искри от уличния стълб и реших да заснема, за да споделя и да предупредя хората в мрежата и подарох сигнал на 112. Какво се случи след като подаде сигнал? Там какво ти казаха? Ами, казаха ми, че ще предадат на енергото, вероятно, и че ще подадат сигнал към където трябва след. Друг път забелязвал ли си да е компрометиран капака на въпросния уличен стълб? Тук в района други подобни стълбове без капаци, с търчащи кабели? Ами, стълбове без капаци не съм виждал, но има търчащи кабели, от които най-вероятно са обезопасени. Няма опасност да тече ток по тях и да са опасни, но има такива кабели в района. Трябва да кажем, че преди да се намесят отговорните институции, друг луден гражданин е взел инициативата и е обезопасил, доколкото е възможно, с саморъчни средства въпросния капак. Да, това беше администратора на групата, който доброволно реши да обезопаси, докато дойдат екипите на енергото и да сложат нов капак. А
сигнал в районното кметство подавал ли си за този случай? Ами аз не съм подавал сигнал в районното кметство, но други хора от групата, които след като видяха записа, са подали сигнал до районното кметство. Инженер Йонко Раканов, преподавател по електротехника. Господин Раканов, вие показахте фазомера, който винаги върви с вас. Неизменна част от багажа ми. Как ви се струва този случай, който вие видяхте и клипа? Доста зрелищно така беше. Аз съм любител на фойерверките и искам да благодаря на момчето, което също явно привлечено от тези искри. Волтова дъга ли е? Да, да. Волтова дъга. Нещо, което човек, ако иска, може да си заварява нещо, но той, колегата, даже ще разкаже и по-интересен случай на тема заваряване. Какво напрежение тече в тези столбове? Ние си говорихме с него извън ефир, тук конкретно е било 220, но това няма значение. След като има волтова дъга, нещата не са добре. Но радващо е, че има будни граждани като момчето, които подават сигнал. Както се вижда, бързо се реагира и се отстранил проблема, така че съветвам всички, които видят нещо нередно, и то очевидно, тук няма нужда човек да разбира, за да му е ясно, че не трябва да бъде така. Просто едно елементарно обаждане на 112, безплатно е, подава се сигнал, те вече ще се свържат с хората, които идват и бързо отремонтират повредата. Въпросната волтова дъга, когато човек я види така в уличен стълб, да се проявявал, опасна ли е в случая за преминаващите, които могат евентуално да се докоснат до стълба? По принцип, волтовата дъга, освен че е породена от електричество, има и доста висока температура, така че най-малкото може да се изгорим или да се запалим. Защото тук говорим, нали... Да, това си е вече... Си е... плазма, което е много висока температура. И докато не прегори източника, в случая оголената жица, тя продължава да си тлее, така да се каже. Това е все едно, като запалим дъгата на електрожен, дали е опасно да я пипнем? Да, разбира се, ще се изгориме. Но хубавото в случая е, че тази волтова дъга пък е привляко вниманието на момчето, и то е видяло, че има проблем, защото ако я нямаше тази волтова дъга, просто там да има гола фаза, нали, е по-опасно, защото, примерно, когато вали дъжд и е мокро, някое дете, минавайки там и бъркайки, нали, няма да види тия искри да се изплаши, може да го хване ток. Всички си спомняме на лепия инцидент от февруари месец, при който загина 16-годишно момче. Ударен от токов удар от необезопасени кабели в шахта. Да, точно така беше, и това беше една трагедия, но хубавото случай е, че след този случай така и гражданите, и институциите почнаха да реагират, и доста открити капаци, които имаше, се затвориха. Ние, знаете, с вас и ваши колеги сме подели такава инициатива да търсиме такива опасни места преди да се случи някакъв инцидент. Така че хубавото е, че има реакция, нали, от фирмите, които поддържат. Има граждани, които вече подават сигнали. Дори и чрез Фейсбук пак е нещо, но да не оставаме безмълвни и да не съобщиме за проблема. При нас и техническият ръководител на фирмата, отговарящ за осветлението за района, Николай Топалов, и Димитър Петров от столичната община, който е ресорната, който е директор на ресорната дирекция за осветлението. Първо към вас, господин Топалов, кажете им колко потенциални такива стълбове тук в района има, без капаци или с търчащи кабели. Добро утро на вашите зрители, първо. Като цяло искам да кажа, че много минимален процент, почти клоняш към нула, има. Сега случва се, има вандалски прояви и не можем толкова често да отреагираме, нали? Искам да благодаря на такива будни граждани като момчето, да подават винаги сигнали, както каза колегата, на 112. Но иначе
мога да твърда, че вие ще видите после, че почти всички... Колко често правят вашите служители проверки? Обхождат ли само по сигнали се действа? Не, основно се обхожда постоянно, нон-стоп, всеки ден. Но разчитаме и на сигнали от граждани, от Столична община, от районните общини и така нататък. Все пак постоянно се правят обходи всичките райони. 24-часови смени имаме, нали, 6 групи налични и така нататък. Постоянно. Но трябва да има и сигнали все пак от хората. Какви са най-честите причини за липсващите капаци? Само вандализъм ли е? Това ли е основното? Ами основната причина е вандализъм и дори мога да ви дам един пример, може би скорошен, да кажем от преди 2-3 месеца. Няма да цитирам в кой район на София беше. Имаше човек, който беше свалил капака, вързал си електрожена вечерта и си заварява на улицата. Моля, за уличната лампа се е вързал електрожен. Да, вързал си електрожен и си заварява на улицата. Имахме и още един друг фрапант. Да, и обадиха се, нали, на 112, полиция беше дошла, ние веднага обезопаси се всичко, арестуваха го, предполагам, господина и така нататък. И ще ви дам още един фрапантен случай. Вечерта цял булевард, голям тук в столицата, беха свалени всичките капачки на стълбовете. Явно това беше вандалска проява и умишлено направено. Но веднага след сигнала вечерта, на сутринта, гражданите се събудиха с нови капачки по стълбовете, така да се каже. Добре, господин Петров, как се осъществява контрола? И масова практика, масово проверяват ли някой по районите? Както каза колегата, всъщност всеки ден се правят обходи на цялата инфраструктура, която им е поверена за поддръжка. Това е задължение към всяка една от поддържащите фирми. Те са 4 на брой, както каза колегата, само тяхната фирма има около 8-10 екипа, които непрекъснато работят. Важното в случая е всъщност да се... Ако искате, мога да дам телефон, който е денонощен, има диспетчерски център. Видете къде могат да подават хората сигнали при такива... Телефона, отново казваме, денонощен, 0700-89096. Това е телефон, на който може да подавате всякакви сигнали, свързани с уличното осветление, било то за несветене, било то за вандалски прояви, които сте видели, или за подобни аварийни ситуации, които са възникнали вследствие на някакъв вид авария. Но отново казвам, всеки ден се правят обходи, всяка една от фирмите има задължение ежемесечно да ни подава списък с потенциални подобни амортизирани стълбове или някакъв вид друга инфраструктура, за което Столична община 100% е осигурила финансиране. Всички тези доклади, всяка една от тези локации, изобщо инфраструктура, се възлага директно за подмяна. Добре, на финала сме. Само да ни кажеш накратко, въпросните капаци и могат ли да бъдат изместени на по-висока височина, за да няма пряк достъп от страна на недоброжелатели? Вие сам виждате, че всъщност това са стари стълбове, да ги наречем. Принципно няма такава практика в световен мащаб. Винаги идеята на тези отвори е лесно ревизиране със съответното заключване. За съжаление, в годините назад тази стара инфраструктура е била многократно нарушавана от вандалски прояви. Няма как да се случи това. Като... Да се измести отвора, не. Но в момента сме задали на всяка една от фирмите да направи задание за да го наречем устойчиво заключване и затваряне към всеки един от старите стълбове, които има на територията на Столична община, така че да може вече съвместно с полицията и с екипите на Столична община да пресечем и тези вандалски прояви, които се крадат заради продаването на материала. Добре, благодаря ви за това участие и така както разбрахте, може да апелираме всеки, който забележи подобни стълбове с търчащи кабели или пък без капаци да дава сигнали към въпросните институции и към нас, разбира се. Благодаря ти, Крис. Надяваме се, че такива случаи ще са все по-малко, още повече, че наистина и като че ли всички ние започнахме да обръщаме повече внимание след трагичния инцидент от февруари месец, който припомнихме, но институциите също да правят своите проверки. Части от столични квартали остават без топла вода за лятото. Предвижда се плановия ремонт на топлофикационните съоръжения да обхваща кварталите Красно село и Борово в периода 1 юли – 1 септември, като ремонтите обхващат и столичното ДКЦ, а също и детска градина. Как ще функционирате и къде ще са предвидени и още планирани ремонти? Софи Цветкова ще ни каже сега. Добро утро!
Здравей, Хриси. Намираме се пред детска градина номер 8, професор доктор Елка Петрова, която, както и ти каза, за 2 месеца ще остане без топла вода. А как ще функционира тя, ще ни каже директорката на детската градина, госпожа Величка Попова. Добро утро. Добро утро. Да, всъщност преди 2 дни разбрахме, че заради планов ремонт на топлофикация детската градина ще остане 2 месеца без топла вода. Искам да успокоя всички родители, да нямат притеснения, тъй като сме взели всички необходими мерки. А именно? Разговаряла съм с дирекция образование в Столична община. Имаме тяхното уверение, че ще бъдат осигурени средства за закупуването на алтернативни източници на топла вода. Ще бъдат закупени бойлери за всички групи, както и за кухненския блок, така че да можем да осигурим едни нормални условия на работа и отглеждане на децата. Разбира се, може би ще има известен дискомфорт сред родителите, защото ще се наложи една реорганизация на пропускателния режим. Централният вход, който е тук от към улица Природа, ще бъде затворен. Приемът на децата сутрин, както и изпращането им следобед, ще се случва през входа, който е от към генерал Стефан Тошев. Но имайки предвид, че посещаемостта през летните месеци намалява, мисля, че това няма да създаде много сериозни затруднения на родителите и ще се справим с притока на родители и деца. Извършват ли се често ремонтни дейности и съответно спиране на топлата вода тук в района, съответно и детската градина? Често не, но в последните няколко години имаше няколко аварийни ремонта, които наложиха спирането на топлоподаването, но това беше изцяло съобразено с работата на детската градина, така че до сега не сме имали сериозни затруднения в това отношение. А спирането на топлоподаването винаги се осъществява в часове, в които детската градина не работи или пък работи с вече по-малък капацитет. Всъщност, колко деца посещават детската градина? В момента посещаемостта е около 200 деца, а 370 са децата, които са записани в детската градина. Добре, благодаря ви. При нас е и Росен Тирков, завеждащ отдел към топлофикация София. Добро утро. Разбрахме, че ще бъдат осигурени бойлери, така че да има топла вода в детската градина. Да, разговаряхме с директора на детската градина. В контакти сме всеки ден. Така че до 1 юли, когато ще спрем топлоподаването, ще намерим съответното решение, за да осигуриме топла вода за децата. Разбрахме, че в планираните ремонти се включва и 20 ДКЦ. Там как ще бъде осигурена топлата вода? Ще влезем в контакти с ръководството на ДКЦ-то, за да помислим какво и там може да се направи. Всичко зависи от техническите възможности. Планирани са те да бъдат, ремонтите да бъдат в рамките на 2 месеца, от 1 юли до 1 септември. Възможно ли е да се получи някакво забавяне? Забавяне, ние ще направим всичко възможно да спазим утвърдените графици, защото съжаляваме, че причиняваме този дискомфорт, разбира се, но съоръжението е на доста години. Трябва да бъде подменено, както и съоръжения, които подпомагат неговата дейност. 20-та поликлиника е захранена от този топлопровод, който ще подменим по улица Природа, както и детската градина. Просто няма алтернатива по друг начин да бъдат захранени, освен примерно с бойлери. Ще говорим с ръководството на поликлиниката, да видим там какъв е случая, каква е възможността. Нека да кажем и за нашите зрители, къде още се предвиждат в столицата летни ремонти, подменяне на тръбите? В момента работим на един доста сериозен обект по улица Шишман, съвместно с Софийска вода. Строителството е за няколко месеца. В момента се работи по утвърдените графици. Работи се в Младост и в Дървеница. Един обект за сега, на 21-ви ще отворим още 2 обекта в Дървеница. Това е за момент. Поетапно ще започват и в други райони. В квартал Свобода имаме един обект, в Връбница също. Това, което сме предвидели по инвестиционната програма и бизнес плана. Гражданите, предполагам, могат да се информират на сайта на топлофикация, къде ще се бъдат извършвани? Разбира се. Когато бъдат подадени съответните графици за изпълнение, утвърдени, те ще бъдат изнесени на сайта на дружеството. Нужната информация ще бъде подадена. Кои са най-дългите периоди, където няма да има топла вода и съответно къде? Най-дълъг е периодът на спряно топлоподаване за клиентите по улица Шишман.
Причината там е съвместната ни работа с Софийска вода и с Столична община, тъй като ние работим с цел окончателна реализация на един проект на Столична община за обновяване инфраструктурата на цялата улица. Това налага такава продължителност на ремонта. Предполагам, че ще приключи на началото на месец октомври. Благодаря ви, госпожо Попова. В заключение можем да кажем, че освен лек дискомфорт, други проблеми няма да създаде спирането на топла вода. Надявам се, че да. Отново казвам, взели сме всички необходими мерки, поддържаме контакти, както с представители на Топлофикация, с Столична община, с районната администрация. Всички те са готови да съдействат, когато е необходимо, така че мисля, че всичко ще мине безпроблемно. Благодаря на двамата за тази информация. Още един път гражданите могат да се информират на сайта на Топлофикация, къде и кога ще бъдат извършени ремонтни дейности и съответно спиране на топлата вода. Благодаря ти, освен да се информират и да се заредят с търпение. Такива ремонти все пак са планирани и трябва да се случат. Кратко прекъсване за реклама, а веднага след това ще погледнем към темата за пенсионирането на професор Тодор Кантарджиев, защото протестите в негова подкрепа продължават. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както вече ви анонсирах, продължаваме с една тема, която разбуни и духовете в последните дни. След изненадващото пенсиониране на професор Тодор Кантарджиев, работещите в Националния център по заразни и паразитни болести изпратиха отворено писмо до президента, премиера, институции и политически партии, в което настоява той да бъде възстановен на работа. Продължават и протестите в негова подкрепа. Стела Илиева сега е при колегите на професора, които и днес излязоха, за да го подкрепят. Здравей, Стела. Добро утро, Хриси. Трети ден продължава протестът с искане професор Тодор Кантарджиев да бъде върнат отново на работа. По-добре да попитаме сега колегите му, които са се събрали днес в негова подкрепа. Добро утро! Добро утро! Как си обяснявате това решение? Решението на министъра предполагам, че е личностно. Както изподели вчера професор Кантарджиев в едно интервю за националните телевизии. И смятам, че това е една голяма грешка на министъра да предприеме толкова бързо такова радикално решение в ущърб на обществото, на институтът и на общественото здравеопазване като цяло. Вие от колко време работите с него? От 2014 година го познавам и благодарение на него мога да кажа, че имам гордостта и честа да работя в този институт. Той ни направи такива професионалисти, толкова много ни мотивира и вложи в нас и сега е жалко да загубим нашия лидер и учител. Кое е най-ценното нещо, което ще научите от него? Това да бъдеш честен в науката и в живота. Двете върват ръка за ръка. Какви можете негови колеги? Добро утро! Добро утро! Вие как приехте това решение? Ами, според мен, аз съм главният счетоводител на центъра. Първо, добро утро на вашите зрители. Искам да кажа, че колегите казаха много за професор Кантарджиев, колко добър специалист е в неговата област, но аз искам да добавя, че той е и един прекрасен администратор. Човек, който живее с болките и с проблемите на всички хора и присъствието им тук го доказва. И нашата основна цел е да помоли Министерството да преразгледа това свое решение и да върне професора на неговия пост, директор на Националния център. Освен това искам да добавя, че ние с Министерството, поне аз съм тук вече от 9 години, работиме много добре, винаги са ни помагали, винаги са проявявали разбиране, така че мисля, че и този път ще проявят разбиране и ще променят решението си. Други мерки ще вземете ли освен на протест, ако не се изпълни искането? Ами, надяваме се да се изпълни. Добре, благодаря ви. Сега ще отидем малко по-нагоре. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Вие какво е най-важното нещо, което научихте от професор Кантарджи? О, научих много неща. Научих много неща. Всички нас, той ни е създал, ние сме една голяма смазена машина във времето.
всичките тези специалисти са създадени не без негово участие и просто молим да не ни оставят без нашия ръководител. Вие от колко време работите с него? 34 години, мисля, че. Кое най-много ще ви липсва при работата с него? Неговата подкрепа. Изключително... Във всичко. Изключителната подкрепа на професора във всичко. Благодаря ви. Добро утро, здравейте. Вие като по-млад негов колега, на какво ги научи той? Не ви чух. Какво най-важното нещо, на което ви научи той? Професор Катанджиев ме е научил всичко. Аз работя тук от 8 години. Тук завърших специалност микробиология, защитих успешно докторската си работа и през цялото време, колкото и други ангажименти да е имал, винаги е намирал време за моите въпроси, да ми даде съвет от къде да чета, какво да направя по-добре. Просто не знам как бих могла да му благодаря изобщо. Вие как си обяснявате това решение, което беше взето за пенсионирането? Не мога да го разбера, честно казано. Аз съм тук в подкрепа на професионализма, независимо от възрастта. Добре, благодаря ви много. Разбрахте какви са исканията на протестиращите в подкрепа на професор Тодор Кантарджиев. Ние продължаваме да следим ситуацията, за да най-бързо време да се вземе най-доброто решение. Благодаря ти, Стела. Полярни мнения събира и нашата анкета. Днес ви питаме в Фейсбук страницата ни, уважаеми зрители, дали подкрепяте това пенсиониране на професор Кантарджиев. Да видим гласуването първо и част от коментарите ви продължава категорично, а отговорът да е не. 145 на 72 гласа. Нека и част от коментарите да погледнем сега. Диана Грозданова не. И още коментари, защото те са доста. Михаил Хинков, добро утро. Не одобрявам и много действията на назначеното смешно правителство. Държат се като партизани. И надолу още от коментарите. Не виждам защо е проблем да се пенсионира човек, навършил пенсионна възраст, смята Калин Митков. Всъщност, да, всичко е по закон, защото наистина професор е навършил такава пенсионна възраст, но разбрахте исканията на неговите колеги, че може би точно в този момент, в който още не сме се справили съвсем с пандемията от COVID-19, не е най-подходящия професор Кантарджиев да бъде пенсиониран. Продължавайте да ни пишете. Вашето мнение е важно за нас, що се отнася наистина и до оценката, която му се дава в работа на последните 15 месеца в справянето с пандемията. Всъщност, след като в началото запази мълчание по тази тема, вчера професор Кантарджиев коментира ситуацията и пред Алеша Шаламанов. Ето какво каза той. На 10 часа се обадиха, ние бехме точно на директорски съвет. Отидох в министерството, имахме 10-минутен разговор така за може ли да се изследва имунитета, как да разбереме колко хора са преболедували в страната, след което, когато останахме на себе, и той ми каза, че съм за пенсия. Казах, благодаря, че не го разбирам от вестниците. И така се сбогувахме. Обясни ли ви защо така? Не, просто каза някои неща, които мисли за бъдещето на Националния център, която е 140 годишна институция, която винаги е пазила българския народ от инфекции, епидемии. Има някакви неразумни виждания. Какво каза той? Ще обединява, ще съкръщава. Извинявай много, мисля, че центъра показа последните 15 месеца какво направи за българския народ. С най-меки мерки минахме най-лесно. Ще обединява, ще съкрещава. Какво означава? Колко хора работят в центъра и има ли нужда от такива мерки? Как ще повлияе това? Центъра е продължение на една институция с 140 годишна история. Даже не ми позволиха тая година да празнувам 140 годишната на института, както и 80 годишнината, откакто е построена от Рокфелеровата фондация на сградата на института. Но, да ви кажа, всичко се преживява. Как изненадахте ли се? Как се почувствате? Едно учудване имаше и, разбира се, изненада. Не съм очаквал в момента на епидемия, когато недобре върви вакцинацията, когато се създадоха настроения срещу ваксините и нежелание на хората да се вакцинират, което ме кара да мисля, че есента може би ще имаме проблеми с
заболели отново. А неудобен ли сте? Какво? В епидемия да сменяш лекар, според мен, не е най-умното. А неудобен ли сте? На кой сте неудобен? Какво нямам повече мнение. Сигурно съм неудобен с нещо, че свършихме работа. Мисля, че хората го разбират в страната. Всъщност, той ми благодари и така приключихте. За благодарност, да кажа няколко думи за благодарност. Когато моите колеги, на които искам искрено да благодаря, че застанаха зад мен, когато се събраха пред Министерството, на сайта на Министерството след това се качи някаква благодарност. За никаква благодарност не може и дума да става. Когато се обърне колата, пътища много, още нищо не съм решил. А как си обяснявате това, че те така ви защитават пламенно? Защото са свестни хора. Обичам ги, просто мога да ви кажа, с хора, с които съм спорил, с които професионално сме имали дистанцирани отношения, да ви кажа, сега ме учудиха със своята премота и с доброта и за първи път видях толкова уважение от своите подчинени. Благодаря на министъра, че направи така, че да видя уважението на хората и обичта на хората. В момента в какво състояние е националният център? Имам предвид финансово и... В момента е в най-доброто си състояние от последните 10 години, откакто го ръковода, а мисля, че и от последните 30 години е в най-доброто си състояние. А за каква оптимизация ви говори, министър? Като чуеш от министър оптимизация, да знаеш съкращения. Нали? Като имаш чувството така, да знаеш, че става дума. Не е разумно в момента центъра по заразни паразитни болести да се взимат бройки, да се намаляват парите за реактиви, защото единственото място, където се прави сериозно задълбочено клетъчен имунитет на много високо ниво на вакцинирани болни, където се поставя диагнозата на десетки хиляди хора и където PCR-а го правиме без пари. В момента да се посяга на националния център, все едно да посягаш на националната сигурност. Толкова по тази тема за пенсионирането на професор Кантарджиев, което е по правилата, макар че има и очевидно и морален казус в този случай. Сега ще говорим за това как се организират предстоящите избори, само с машини или ще са организирани и те. Готова ли Централната избирателна комисия, а и избирателя с това? Ще говорим с Румяна Дечева от Обществения съвет на ЦИК. Добро утро, госпожо Дечева. Добро утро. Сега последно, има ли все още преговори, има ли шанс да бъдат закупени тези 1500 машини, които се оказаха проблем за Сиела и ЦИК? Преди да стигнем до тези 1500 машини, ми се струва, че е много важно за всички нас да си дадем сметка, че Централната избирателна комисия работи при много различни от предишните условия. Това е един нов състав, който трябва за първи път да организира местни избори с машини, за първи път да организира гласуване с машини в чужбина, за първи път да организира избори за по-малко от 2 месеца. И ще се справи ли? Аз съм убедена, че Централната избирателна комисия ще се справи и голяма част от напрежението, което усещаме, е от това, че тези много нови задачи за първи път практически ги поставят през цялото време пред вас, пред медиите, всеки ден да има нещо ново да казват. Да докладват на обществото, да казват докъде са успели. Това, което аз виждам, е, че те полагат неимоверни усилия да изпълнят всяка една от точките в тези много нетипични за процеса до момента условия. Сега, дали ще имаме тези 1500 машини, явно, че там става дума, колкото повече дни минават, толкова повече цената няма да може да съответства на бройките и на всички останали услуги. Онова, което много често пропускаме, когато просто смятаме толкова такава цена на толкова машини, е всъщност, че много по-скъпо е работата с машините, когато те вече са в България, докато те стигнат до
секционната избирателна комисия в деня на изборите, отколкото самата стойност на това устройство. Това също коментирахме с директора на Сиела, но госпожо Дечева, преди предишните избори с вас в студиото говорихме за това колко би било добре да е само машинно гласуване. Сега би трябвало да бъде само такова в секциите над 300 избиратели. Само че ще се случи ли наистина? Споменахте гласуването в чужбина. Там машини ще има ли? Най-вероятно, ако не се стигне до тези нови машини, които очакваме всеки момент, няма да има машини в чужбина. Но началото на вашия въпрос всъщност е основата. Ако започнем ние да мислим за тези избори, като първите от тях са на 27-ми, изборите просто чукат на вратата, тези, които са частичните в Благоевград. Там отново по тези нови условия за много кратко време, за по-малко от 6 седмици след влизане в мандат, ЦИК трябва да организира избори с машини навсякъде. И това ще бъде малкият тест. И много ми се ще да видя, много скоро, и това е позиция на Обществения съвет от вчера, да видим машини, които са стигнали до хората. Най-големият проблем за тези избори ще бъде, ако се получат групи хора, които притеснени от машините решат да не гласуват. От една страна машините наистина дават възможност бързо да гласуваме, коректно да се отчита гласа ни, да няма възможност у тези бюлетини, които наблюдавахме. Ние се опасявахме, когато последно с вас говорихме, че може да се случи, а после го наблюдавахме. Бюлетини, които циркулират извън секциите, което в никакъв случай не би трябвало да се случи. Но това ще стане, ако много бързо има едни машини в Благоевград, ако хората, които ги каним и ги молим, ние от Обществения съвет, молим ви, гласувайте, не е сложно, все ще се намери някой да ви помогне пред секцията, пред училището. Само гласувайте. Но госпожо Дечева, понеже вие казахте няколко пъти, че времето за подготовка на тези избори на тази Централна избирателна комисия наистина е доста малко. Тогава така ще ви попитам, под риск ли е поставено това гласуване? Може ли някоя от партиите след това да поиска касиране на изборите, ако не е 100% гласуването с машини първо и второ, след това оправданието с липсата на време ли ще бъде? Няма основание да се касират избори заради това, че не е имало машини. И през 2017 не можаха да се появят машините, не можаха да бъдат доставени. Това, че няма да има някъде машина или машината няма да може да бъде обслужвана от някакви членове на секционната комисия, която може в някакъв момент да не се справят, не е основание. В кодекса са предвидени бюлетини. Бюлетини ще има във всяка секция. Когато нещо се случи и при невъзможност за гласуване с машина, ще има бюлетини. Достатъчно ли са обученията както на представителите на СИКове, на членовете на СИКове, така и на хората? Смятате ли? Това е основният въпрос вече от тук нататък. Не толкова колко машини, не къде и дали ще има по една, по две, по три. А тези членове на секционните комисии, които ще бъдат излъчени от партиите, трябва да бъдат обучени. Трябва да могат да пипнат машина преди деня на изборите. Ние видяхме при предишните избори, че именно членове на секционни комисии, когато не се справиха машини, не бяха използвани. Имаме цели общини, където има няколко гласа подадени с машина. На финала сме на нашия разговор. За съжаление, нямаме много време, но ви кани в нашото студио да продължим този разговор, защото той е важен, особено в предизборната кампания. Моля ви за кратък отговор. Трябва ли да се търси друг доставчик на машини, защото някои видяха извиване на ръце от страна на Сиела в офертата, която дават? За мен е неразбираемо, защото нашата страна никога не е била в директен контакт с доставчика. Но в същото време в момента Сиела са единствените, които имат мрежата и които могат да осигурят обслужването на вече закупените машини. Така че аз лично се надявам някъде да се разберат Сиела и Централната избирателна комисия. Благодаря ви много, Румяна Дечева от Обществения съвет към ЦИК. Тема с продължение за това как и дали ще се случи машинното гласуване у нас на предсрочните парламентарни избори. Сега обаче отваряме вече политическите теми в предаването, разбира се, в контекста и на предстоящите избори, за различните скандали и техния прочит от Има такъв народ. Тук е Станислав Балабанов. Здравейте, добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. Радвам се, че се виждаме. Вече при яснота, вие самия сте водач в листа Перник, нали така?
и в Пазарджик. Защо Перник и Пазарджик? Защото това са прекрасни български градове на първо място. На второ изборите са национални, така че това е лично мое решение. И с огромно удоволствие бих се срещнал с хората и от Перник, и от Пазарджик, за да разговаряме и да дадем така ясните мотиви, алтернативи на всичко това, което ни заобикаля в последните години. Да, това всъщност е и същественият въпрос в тази предизборна кампания, която предстои. Ще чуят ли хората вече решение на проблемите или отново ще се залитне в политическото говорене срещу ГЕРБ и за ревизиите, които се правят в момента? По отношение на програмата на политическа партия Има такъв народ, не е тайна, че тя е на лице от много време насам. Тя е публикувана на нашия официален сайт на партията. Всеки, който има желание да се запознае с политическата ни платформа и с промените, които ние предлагаме в конкретика по сектори, може да се запознае на нашия сайт. А разбира се, много е важна срещата очи в очи с хората. Да идем като граждани, защото и ние сме граждани. Ние не сме... властта за нас не е била никога самоцел. Ние сме били от страната на българските граждани. Това е факт, ако погледнете и върнете лента назад, още от времето на протеста. Добре, но като казваме всичко това сега, тогава кой е основният проблем за решаване на гражданите? Първо, основният проблем, национален, на база всичките тези скандали, които се случват в последно време, защото, съгласете се с мен, няма сектор в държавата в момента, който да не е разтресен от скандали. Видяхме какво се случва с здравеопазването. В центъра на София, правителствена болница, по какъв начин изглежда, какви са скандалите там с трансплантации. Кой носи тази политическа отговорност? Трябва да попитате бившите министри, които са били начело на държавата. Законът Магнитски. Изключително тежки санкции. Трябваше големия партньор в лицето на България, Съединените американски щати, да ги посочи с пръст, за да се задействат институциите. И вие и аз знаем, че тези хора от дълги години са свързвани в такива схеми, в корупционни схеми, в търговия с влияние. И за всеки е ясно, за всеки средностатистически българин е ясно, кои са тези лица. А сега кое е различното в това, че някой ги посочи и този някой от Съединените американски щати? Различното е, че този закон на първо място е подписан от американския президент Джо Байден. И този закон не е възоснова на медийни публикации. Този закон е възоснова на, според мен, на години разследвания и проучвания на въпросите личности. Различно е, защото тези личности вече носят, понасят щетите си, защото няма според мен световна компания в момента в света, която ще и пожелая да прави бизнес с тези хора. Тези хора видимо трябва да понесат и наказателната си отговорност, но за това към този момент е отговорна нашата мила прокуратура, която от доста време насам не можем да разберем какво точно върши. Разбираме, че само прави проверки, но няма крайни решения. Затова има и протести на гражданите пред Съдебната палата, има и палаткови лагери. Да, за това ще поговорим също, но докато сме на тема все още с Съединените щати и този доклад, който остана известен и санкциите, които те наложиха. Между другото, представители на вашата партия се срещнаха с посланика Херо Мустафа. Та, в този смисъл, колко е важна подкрепата в борбата ни срещу корупцията на Съединените щати? Изключително е важно, защото Съединените щати са в последните години естествен партньор на България в много отношения. Все пак ние сме член на НАТО, член сме на Европейския съюз. И е важно така тяхната реакция по отношение на тези скандали. Те не могат да се намесят във вътрешно-политическите ни събития и да определят българския закон, но ясно могат да подскажат кой е виновен в случая. И по този начин искам да видя по-скоро реакцията на българската прокуратура и на българския прокурор Иван Гешев. Как ще реагира? Какво чухте от Херо Мустафа на тази среща? Аз лично на тази среща не съм присъствал. Присъствал е заместник-председателя на политическата ни партия Тошко Йорданов. На тази среща са обсъждани бъдещите развитие на България по принцип, ако се смени модела на управление, бъдещите инвестиции, защото е много важно да има развитие чисто в икономическия сектор, в стабилността на държавата. Е много важно да се опитаме да върнем държавността у нас, защото тя е погазена в момента, тъй като това компрометирано управление в продължение на 12 години ни докара до там, че да нямаме доверие в институциите. Това е страшно. Да нямаме доверие в парламента, да нямаме доверие в закона, да сме на 112-то място по свобода на словото. Това е унизително.
Между другото, като става дума за това, че посланика се е видял с ваши представители, преди това и с Бойко Борисов, каза, че ще има поредица от такива срещи с политически лидери. Само да направим една разлика, доколкото разбирам и от хората, с които комуникирам, и хората, които гостуват и в нашата телевизия, те са експерти на доста високо ниво. Срещите са различни. Ние бяхме поканени от страна на Американското посолство, доколкото разбирам, премиерът в оставка сам е отишъл там. Какво е правил и защо е отишъл, той да отговаря. Той е бивш премиер, само да кажем. Да, премиер, бивш премиер. В оставка, бивш премиер Бойко Борисов. Сега от там казаха и пак нали, потвърждение на думите на това, че на посланика Хейро Мустафа, че се среща с различни политически лидери, но да приключим тази тема, търсили се някакво и... някаква и подкрепа от страна на Американското посолство в предстоящите избори? Подкрепа, вижте, Съединените американски щати е достатъчно силен партньор и трябва да продължи да бъде такъв в България. Те са гарант за добрите ни отношения, за бъдещето развитие чисто в икономически план, за бъдещето развитие по отношение на сигурността на държавата. Защото в крайна сметка ние сме член на НАТО. Така че те са един лоялен партньор. А какво ще се случи в държавата след изборите, най-вече зависи от гражданското общество. Защото и Съединените щати посочиха личностите с пръст благодарение на гражданското общество. Да не забравяме, че на два пъти, още 2013 година, в продължение на повече от година, хората протестираха върху назначението на предложението за назначение на Делян Певски за шеф на ДАНС, а в продължение на 200 дни, тук през изминалата година, всяка вечер имах удоволствието и честа да разговарям с българските граждани на площада, защото те отново, провокиране на база морален акт от страна на прокуратурата, излязоха да кажат довиждане и на главния прокурор, и на моделът кой. Така че виновни са в положителен смисъл гражданското общество и това е прекрасно. Като спомнахте тези протести срещу Иван Гешев, които се възобновиха и сега с палатков лагер пред сградата на съдебната палата. От Има такъв народ, подкрепяте ли тези протести? Имате ли ваши представители там? Защото ние не сме спирали да ги подкрепяме тези протести. Как? От ден първи, когато, ако си спомнете, когато прокуратурата влезе в президентската институция. Тогава много хора в много национални медии излязоха и казаха, че протестите в защита на президента Румен Радев. Не, протестите в защита на президентската институция. И в продължение на 200 дни гражданското общество се събуди и отново изкрещя мнението си, защото то иска да бъде свободно, иска да живее по модерен и по европейски начин. Аз се питам дали ходите на тези протести, дали има ваши представители? Ходим, разбира се, отразяваме ги, даже с нощи сме се включвали на живо, да, виждам снимки от палатковите лагери, разговаряме с протестиращите, разбира се, че ги подкрепяме. Ние сме, не спираме да ги подкрепяме, не сме спрели до Като този момент. Като казвате, че трябва да се смени модела, една от противоположните, ако мога така да определя тези, че смяната на модела ще стане просто със смяната на лицата на този модел. Защо според вас? Не знам, питам ви. След 11 юли какво ще се промени? Първо зависи от суверена как ще разпредели картата на тези избори. Не трябва да бъде подценяван. Суверенът гледа и отсъжда. Ние вървим последователно в действията си. Ако върнем лентата назад още от 2016 година, когато се проведе референдумът, който референдум беше унищожен, бяха унищожени мечтите на над 2 милиона и половина българи, които гласуваха за конкретни неща, за промени. А какво ще е различното сега в 46-тия парламент? Би различното сега в 46-тия парламент ще се опитаме да създадем платформа, на която да стъпят хора на експертно ниво. Млади, образовани, с конкретни качества, все признати, завършили престижни университети. Да им се даде възможност да управляват. Без защото Слави Трифонов в Народното събрание, защо... без лидерство. Вижте колко интересно се получава. Наблюдавам напоследък в националните медии, че разни знайни и незнайни социолози и анализатори се упражняват върху темата за отговорността. Никъде в демократичната политика в световен мащаб, не само у нас, никъде не пише, че един човек, за да е отговорен, трябва задължително да бъде народен представител. Акцентирайте върху това. Господин Трифонов продължава да е лидер на политическа партия Има такъв народ. Но и той самия продължава, дали някаква трактовка на отговорността. Продължава друг да пост, бъде нали? Гарант за всички нас, за хората, които е преценил
и на които дава шанс да влязат в новото народно събрание и въобще в политиката. А така, за какъв той... друг пост говори като отговорност в позицията, която я видяхме във Facebook профила му? Не мога да разбера въпроса. Той е достатъчно отговорен, практичен и достоен човек, за да може да ни даде възможност на нас като хора да бъдем гарант за вота на избирателя. Да, пише, че може да се носи отговорност и от друга позиция, но за това имало време. Така, може е ли факт да бъде този път предложен за премиер? Нека да видим какво ще стане. Може ли, не може ли, нали? Тук аз нямам магическа сфера, на която да пророкувам какво може да се случи. Той е достатъчно практичен човек, достатъчно морален човек, така че когато му дойде времето, добре, ще присъди. Добре, вие виждате ли го като премиер? Аз го виждам като достоен лидер, който си спазва обещанията. Защото ако направите сравнение, сама ще си отговорите на въпроса, коя беше политическата партия в 45-я парламент, която спази обещанията си, която изпълни това, което каза преди изборите. Той не направи опит дори да състави правителство. Сега ще направите ли такъв опит? Не направи опит да състави правителство в 45-я парламент, защото ние и преди изборите бяхме казали, че в договорки и съглашателство с партиите от статуквото ГЕРБ, БСП и ДПС, няма да има такива договорки? Няма да се договарям. С тези партии от статуквото на бъдещите избори, ГЕРБ, ДПС и БСП, няма да влизаме в договорки отново с тях. А вече как ще бъдат разпределени резултатите, зависи от избирателя. Нека да видим, ако даде шанс избирателя на новите лица, тогава ще видите как ще реагираме. Но нека да видим, предстоят наистина много важни избори. Така ще задам въпроса, нека да бъде и финала на нашия разговор. Ако отново нямате достатъчно подкрепа за ставане на самостоятелно правителство, ще направите ли коалиция този път? И с кого? Нека да видим резултатите. Първо, много са важни резултатите. Нека да видим къде сме на политическата карта, за да излезем. Говорите на избирателите си. Какво им казвате на избирателите? Отново ще видим, ако ни харесат резултатите, отиваме на други избори, така ли? На избирателите им казваме това, което им казваме още от времето на референдума. Избирателите много добре ни чуват и виждат, че сме последователни в действията си. Знам, че се опитвате да зададете един и същи въпрос по 3-4 различни начина, за да достигнете сега до отговор. Но на мен ми е интересно първо да видя резултатите от изборите и след това ще разберете дали ще има такъв кабинет. Но със сигурност има една единствена цел на първо място. Не да изчегъртаме избирателите на ГЕРБ, защото това са български граждани и ние имаме уважение към тях, защото те така са преценили. Но важното е да изчегъртаме направеното от ГЕРБ. А направеното от ГЕРБ, наблюдавайте какво се случва в институциите. Според вас, добро ли? Нека да завършим с този риторичен въпрос и всеки може да даде своя отговор на него. Благодаря много за този разговор. Следват новините в 8, а след това пък с Христо Иванов ще говорим също за предизборната ситуация, в която се намираме. Здравейте отново, уважаеми зрители. И още за изборите ще говорим в следващите минути. Изобщо за избора, при който е изправен обществото ни. Тук вече е Христо Иванов, съпредседател на Демократична България. Добро утро. Добро утро. Като казах избора, пред който сме изправени, какво ще получим отново от същото ли? Не. Усилието, към което насочена волята на гражданите и така нашата работа, е да получим една наистина дълбока целенасочена промяна, за да можем да извадим страната от това корупционно блато, в което тя е затънала от доста време. Мисля, че всички разбираме, че това е време. Мисля, че всички разбираме, че така повече не може. Демократична България има ясна и последователна позиция по тази тема от много време. Ние, така се каже, първи започнахме целенасочено да атакуваме. Имаме много ясна програма, имаме много ясен екип. Това е изключително важно. Ние не се появяваме сега, не събираме хората по агли и по сокаци, за да съставяме листите си. Това е един отбор на хора, които дълго са работили заедно, така че даваме на хората избор, на който могат да се опрат, на който могат да разчитат за една реална дълбока промяна. Като говорите за реална промяна, обаче тя трябва да бъде осъществена, ако има парламент, ако има редовно правителство, този път ще се случи ли? Парламент ще има. Правителство също... Повече от един месец да има. Да, разбрах. Правителство, аз съм оптимист, че в този парламент отговорността ще надделее.
Ние се явяваме на тези избори, за да искаме подкрепа именно като една отговорна политическа сила с ясна визия за трите големи цели, които си поставяме да осигурим на страната. Свобода, законност и модернизация. И в името на тази голяма национална цел сме готови да поемем отговорността за това да бъде съставено правителство. Работим за това и съм оптимист, че то ще се получи. Виждате ли партньори в... Разбира се. Кои? Ние в миналия парламент показахме, че въпреки, че много ясно знаем кои сме и за какво се борим, че имаме много ясни цели, ние сме готови на сътрудничество, включително с така наречените протестни партии. Аз предпочитам да ги наричам и смятам, че трябва да заслужим това понятие партии на промяната. Но има теми, като например конституционната промяна в прокуратурата, особено, по които не можем да ограничим това сътрудничество. Трябва да привлечем гласове и от останалите формати, за да можем да сгубим едно конституционно мнозинство, което да промени положението в българското правосъдие. Кои останалите формации, кои визират? Които суверенно изпрати в парламента. Кои визирам, между другото, това е интересен въпрос, кои в крайна сметка ще влязат в същия парламент. Аз бих спорил с всички тези анализатори, заклинатели и други магиосници, които твърдят, че парламента ще е същия. По някакъв начин, вие си спомнете, това беше една опорка, която се разпространяваше, че няма смисъл от избори, защото то ще е същото. Има много фактори, които правят ситуацията в България трудно предсказуема. И има много фактори, които да променят ситуацията в парламента. Кои са тези фактори? Какво се променя за тези два месеца? Изключително важен е факта, че ГЕРБ приключих като управляваща безалтернативна сила. Те се бяха издигнали едва не до някаква геологична структура в съзнанието на българския народ. Аз виждам, че все още много хора не могат да асимилират мисълта. Ерата Борисов приключи. Това е фактор на огромна промяна. Огромна промяна е факта, че цялата налична социология показва изключително високо решение, висок процент на хората решили да гласуват. Около 60%. Това означава, че ще излязат да гласуват хора, които по принцип не участват в политическия живот. Самия факт, че ще се гласува с машини. Интервенцията на Съединените щати по закона Магницки. Всичко това са фактори, които ще доведат не просто до един променен състав на парламент и променени баланси в него. Аз мисля, че ние виждаме една дългосрочна промяна на българския политически терен като такъв. Едно по едно да ги разгледаме нещата, но за да приключим с темата ГЕРБ, поне за сега. В този контекст имам предвид. Какъв сигнал би бил, ако ГЕРБ отново спечелят изборите, макар и с невъзможността да управляват? Има разлика между това да вземеш най-много гласове на изборите, да можеш да съставиш управление. ГЕРБ са в момента върхушката им. Защото е ясно, че тук не става дума за техните избиратели, но за обикновените активисти на една партия, която в това отношение тези хора са уважавани български граждани. Но върхушката на ГЕРБ в момента са в изключително тежка изолация. Те са токсични, никой не иска с тях да взаимодейства политически. И докато това не се промени по някакъв начин, малко ми е трудно да си представя точно как ще го направят, ще бъдат в тежка изолация. Аз говоря по-скоро за нагласата на хората и на избирателите. Как ги убеждавате, че вие сте нещо различно? Аз мисля, че избирателите нямат нужда в това убеждаване. Ние дадахме началния тласък на целия този процес на протести, дадахме неговата посока, формулирахме неговата програма за промени в правосъдието, в институциите, за изчистване на всичките тези метастази на организираната корупция в България. От правосъдието, през регулаторите, през службите, през медиите, всичко това трябва да бъде изчистено, за да може страната да се върне към наистина една много по-висока амбиция за своето бъдеще. В този смисъл съм сигурен, че избирателите няма да имат проблем да разпознаят кой не просто говори за промяна, а е способен да осигури ефективно действие. Като изборихте всичко това, някакси служебният кабинет, т.е. изпълнява вашата програма, защото се започнаха именно с такива неща. Служебният кабинет изпълнява програмата на обективните необходимости на страната. Ако страната трябва да върви напред, ние трябва да се разделим с определен кръг хора. Между другото, декларацията, санкциите на Съединените щати по Магницки,
също показа това. Те назоваха едни лица, особено господин Певски, които в последните години се превърнаха в структуроопределящ фактор на корупционния модел в България, на корупционното завладяване. Заедно с Бойко Борисов, така се каже, под опеката политическата на Ахмед Доган. И нашата задача сега тук нататък е наистина институция по институция да ги отвоюваме от тези метастази на влиянието на Сарай и на Борисов. Това важи за много широк набор институции, за които трябва да се случи това. Това не означава... се изчерпва списъка на корумпираните хора? Или вижте, на тези, които тук не корумпират? Става дума само. Списъка на корумпираните хора би трябвало да го получим от прокуратурата. Но за да може това да се случи и да имаме някакво доверие на това, че това няма да е поредното селективно така уйдурма, на каквито сме свикнали от работата на Гешев до тук, ние трябва да видим промяна в ръководството на прокуратурата. Но не става дума само за списъка на корумпираните. Става дума за хора, които очевидно са обслужвали, били са обслужващ персонал на този режим. Включително в пропаганден план. Например, имам огромен респект към вашата институция, към работата на журналистите тук, към традициите, но българското общество няма да може да има пълно доверие в това, че БНТ е в състояние да изпълнява своята обществена мисия без промени в ръководството и без господин Кошуков да се раздели с поста си тук. Това очаквах да го чуя отново от вас в това студио и преди сме го говорили, само че някакси как се намесва винаги разговора, ръководството и тук, що казахте, че сте доволен от работата на журналистите в БНТ. Малко се разминават нещата. Не се разминават. Аз казах, че уважавам работата на журналистите, но за да можем да осигурим реална независимост и високото обществено доверие, което вие заслужавате. Един човек, който е свързан с пропагандната машина около Певски и Цветан Василев, който видимо обслужвал преди това пропагандно Борисов, като Кошулков, един комисар на тази пропаганда, трябва да си тръгна тук. Защото БНТ не се занимава с пропаганда. Аз ви предлагам да не превръщаме този разговор в нападение или защита. Аз нямам намерение да влизам в... Не искам да ви стресирам по никакъв начин, да ви причинявам неудобство. Аз не съм стресирана. Няма и защо. Още повече, че не се отнася за мен и няма как да се отнася. Така че няма и защо да защитавам или да нападам когото и да било. В крайна сметка, господин Христов, всичко, и Иванов, извинете, всичко се доказва, нали така? И за санкциите, за които говорихме от Съединените американски щати, и за това, за което говорихте ви преди малко. Ние нищо ново не чухме, нито и не разбрахме от вас за Росенец. Казуса беше много дългогодишен при това. Не чухме нещо ново и да ни изненада за Бошков, Певски, нали така? Как се доказва всичко обаче? Или само си говорим? Не, защо не си говорим само? Що се отнася до казуса Росенец, ние сме предприели един много широк спектър от действия по отношение на всеки правни действия. По отношение на всеки аспект от този казус. Част от тях вече дават резултат. Имаме окончателни произнасяния по отношение на статута на брега и това, че той е плаш. Това е много важно, за да може да бъде оборена дългогодишната лъжа на местната власт в Бургас, доминирана от ГЕРБ, че там няма плаш и следователно няма нужда да има публичен достъп. Нали? Оттам започна всичко. В този смисъл, този елемент ние сме си го, даже сме свършили работа, но ние освен това сме разкрили една друга цяла поредица от нередности, свързани с самия статут на тази постройка, с онова забележително яхтено пристанище, което българските власти отказват да изобщо да забележат. Искам да припомня, че то е регистрирано от Министерството на регионалното развитие на ГЕРБ като поземлен имот, който се намира в акваторията на Черно море. Подпорни стени и така нататък. Всичко това е обект не просто на наши така, приказки, а на конкретни правни действия, които ще дадат резултат. Ние времето не стигна в предишния парламент. Какво трябва да се случи, за да има резултат? В предишния парламент времето не стигна, за да направим една комисия за Росенец. Но в следващия парламент това ще се случи и цялото това разплитане на този възел от корупционни зависимости ще бъде довършен. В това отношение аз съм изключително поред човек и си довършвам работата. Всъщност за това и станах политик, за да си довърша работата по отношение на реформата на прокуратурата. И с това отговарям на този въпрос, който ми задавате. Няма да има възможност в България наистина да има еднакво, равно и решително прилагане на закона, без да започнем. Не казвам, че това ще довърши работа, но да започнем с смяната на главния прокурор, защото Иван Гешев трябва да понесе отговорност
за това, че причини на България е един от най-големите така опозоряване на българския суверенитет, на българската държавност и на българското правосъдие. Защото ние казваме, че действията на Съединените американски щати по закона Магнитски са приятелски акт към българското общество. Но в тях се съдържа една много тежка констатация за способността на българските институции сами да си решават проблемите. Тоест проблема в фигурата Иван, човека Иван Гешев не, е, или проблемът е системен. Като такъв? Проблемът е системен и аз... Като казвате, сменяме Иван Гешев, с кого го сменяме и какво ще промени това? Проблемът е, че българският главен прокурор е в състояние на пълна безотговорност. Това е конституционно положение. Тази пълна безотговорност той я използва, за да осигурява реално имунитет от наказателно преследване на фигури като Пеевски. Това се вижда, защото господин Гешев е включително конкретният прокурор и по делото КТБ, където той успя, въпреки че ваши колеги журналисти установиха, че по това дело името на Пеевски се споменава над 100 пъти. Иван Гешев успя като прокурор да не забележи Пеевски в цялата ситуация с КТБ. Пеевски, дори, доколкото ни е известно, не е привикан дори като свидетел да бъде разпитан. Тоест, пълно затваряне на очи. И с протестите само, и сега, какво ще се позволете ми да се довършим с тази, извинете, защото това е важно. Отстраняването на Иван Гешев е важно не просто заради неговата персона, а за да се види в страната, че има неща, които са недопустими, че се носи отговорност, независимо от това колко се самозабравя човек. Но то е само началото на една необходима дълбока конституционна реформа в институционалните предпоставки за тази безотговорност. Защото по същия начин се държеше Сотир Цацаров, който пък трябва да се тръгне от антикорупционната комисия. Аз това питах за личността ли става дума? Става дума за комбинацията от институционални предпоставки и личност, която в най-пълна степен показва какъв е проблема със своето действие. А къде трябва да бъде прокуратурата тогава? Какви отнася... реформи в нея виждате и трябва да се случат? Що се отнася до протеста, ние го подкрепяме. Аз сега, след своето участие тук, благодаря ви за поканата, ще отида да го подкрепя, да призова и използвам и вашата висока трибуна, да призова нашите поддръжници и българските граждани да се включат в този процес. Протест. Ние трябва да покажем, че хора като Иван Гешев, които са осигурявали чадър над Пеевски, над Борисов, над Доган, над цялата тази корупционна така отровна тъкан, трябва да понесат отговорност и трябва да си подадат оставката. С всички законни средства, не само с протести. Нашия ясен ангажимент в следващия парламент е да използваме всички средства парламентарни, включително чрез конституционна промяна, да прекратим предсрочно мандата на господин Пеевски, на господин Гешев, което означава фактически да прекратим възможността на господин Пеевски да чрез свои лейтенанти да оказва влияние върху действията на българската прокуратура. Какво друго? За прокуратурата говорим, да прекратите този мандат. Прокуратурата, за да можем да говорим за реална системна промяна в тази институция, ние трябва да установим ясен механизъм за парламентарен и обществен контрол върху нейната работа. Като променим Висшия съдебен съвет, като окончателно отделим управлението, администрирането на съдилищата в съдийски съдебен съвет и реконструираме колективното ръководство на прокуратурата, така че в него да има ясна доминация от хора, които са избрани от парламента и не са прокурори, т.е. не са административно подчинени и кариерно зависими от главния прокурор, след което да създадем механизъм за отстраняване на главните прокурори от парламента поради несправяне с работата по политически причини. Отстраняване, смяна на хора. Отговорност. Ключовото понятие тук е отговорност. И ще се съгласите с мене, че когато става дума за прилагането на държавната наказателна политика, състоянието на безотговорност дългогодишно в тази система е, и ние го виждаме, най-вредното нещо. Пак искам да ви кажа. Нека да ви задам въпроса с превърналото се вече клише. А смяна на модела тогава как точно, ще бъде променен? Точно, аз за това ви говоря. Всичко това, което изброявам, е смяна на модела. Оттам нататък трябва да настъпи една дълбока промяна надолу в прокуратурата, която се изразява в две неща. Българските прокурори, които и без това са най-много на глава от населението. Това искам добре да го чуем. България има най-много прокурори на глава от населението не просто в Европейския съюз, а на територията на целия бивш Съветски съюз.
т.е. от Ванкувър до Владивосток, както се казваше на времето, ние имаме най-много прокурори на глава от населението. Това не би трябвало да кой знае колко сме, голям проблем, ако далече какво? Не сме, ако трябваше да имаме най-добра работа на прокуратурата за така вложените средства, защото това означава, че ние имаме най-изключително скъпа прокуратура, която при цялата си цена, която плащаме за нея, доведе до това. Вие знаете ли каква е огромната цена, която ние плащаме репутационно като страна? Затова сега, когато напишеш Google, в Google България, например, решиш да си купиш имот или решиш да инвестираш тук. Първото нещо, което виждаш в снимки, това са снимките на чекмеджетата и пачките. Истина ли? Не съм го проверила, така ли излиза? Еми, общо взето, мога с висока степен да предположа, че е така. А второто нещо, или първото нещо, което ще прочетеш, това е, че една страна санкционирана с безпрецедентни по обем санкции за системна корупция и не справена на нейните институции с тази институция. А Европейския съюз колко ни прави такива доклади и механизми, нали? Три мониторинга. Назад във времето. Да, точно по три мониторинга сме. Ние абсолютно забравихме. Вие бяхте също правосъден министър, също когато сме били подложени на подобни критики и за съдебна реформа. Работих за това да решим тези проблеми и мисля, че българските граждани добре отчетоха, че съм един от малкото хора на този пост, които наистина направиха сериозни усилия в това отношение. Прокуратурата да от там нататък ние трябва да видим реподбор на българските прокурори, така че да останат само тези, които наистина са способни да вършат работа. Кой ще ги направи? Ще направи този подбор? Реподбора трябва да бъде направен един нов състав на прокурорския съдебен съвет. С помощта на представители на наши международни партньори. Има си методология за това как се прави това. И трябва да се приложи нова система на вътрешен менеджмент. Аз лично много харесвам въведената от Маргарет Тачер модел на прокуратурата на Англия Уелс и нейния менеджмент. Трябва да приключваме, господин Иванов, финално изречение. Какви избори очаквате? Що се отнася и до неяснотата? Точно как ще бъде организиран машинния вод? Това не бива да бъде източник на никакви притеснения. Там, където не може да се организира машинен вод, имаме класическия хартиен вод. Имаме една нова ЦИК, която се ползва с високо обществено доверие. Всички опити това доверие да бъде ерозирано са просто подготвителна фаза в бягството на ГЕРБ от реалността на тяхната ситуация. Те се готвят да атакуват резултатите от изборите очевидно с цялата тази истерия, която се опитват да инжектират в предизборния процес. Аз съм сигурен, че български граждани ще излезат масово, такива синдикациите ще упражнят правото си на глас, защото те разбират, че сме на съдбовен кръстопът и трябва да произведем реална и дълбока промяна, за да имаме свобода, законност и модернизация в тази страна. Благодаря ви за този разговор. Както се казва, скоро ще се види дали всички наши и ваши прогнози ще се сбъднат. А ние след малко продължаваме с още политика и очаквания, така че останете с нас. И така, както ви казах, още и за машинното гласуване, за кондицията на партиите в предизборната кампания, за всичко важно, което наблюдаваме и което заслужава своя анализ. В студиото вече е Симеон Славчев, лидер на партия МИР. Здравейте! Добро утро! Да започнем с вас разговор там, където приключи и с Христо Иванов преди малко. Наистина ли вярвате, че този път с машинното гласуване ще имаме по-честни, по-прозрачни избори? Ще припомня, че Политическа партия МИР беше първата политическа партия в България, която настоя да има на 100% машинно гласуване. Ще припомня и хронологията на събитията, не случайно, защото те са изключително важни с оглед и на ситуацията, която се намираме днес. На 1 февруари 2020 година Политическа партия МИР стартира граждански протест пред Министерски съвет. Вие преди малко показахте палатките пред Съдебната палата. Тогава направихме и палатков лагер пред Министерски съвет с едно искане. 100% машинното гласуване да бъде въведено в страната, нещо повече, да бъде спазен закона, тъй като си спомня, че към тогавашна дата машинното гласуване беше заложено в изборния кодекс, но така не е, че не беше приложен. Тоест, към днешна дата Политическа партия МИР отстоява и изчита за своя и гражданска, и политическа победа въвеждането на 100% машинното гласуване в страната. Ще припомня също така, че след нашия граждански протест, Министерски съвет, тогавашния, за решение на машинното гласуване да бъде въведено. Но сега 100% ли ще бъде, като виждате какво се случва? Само да довърша, тъй като е много важно за хронологията на събитията. 12 дни след нашия граждански протест, Министерски съвет взе това решение.
решение. Малко по-късно си спомняте, че управляващите промениха изборния кодекс и в 12 без 1, не в 12 без 5, вкараха и паралелното хартияно гласуване, т.е. хибридния така наречен модел. Да, си спомням, че всяка партия по свой начин чете изборния кодекс и казва и си приписва някой заслуги. Само, че тук е много важно, защото тук е разковенчето. Тъй като през този хибриден модел за пореден път бяха подменени изборните резултати, бяха манипулирани. Това е една изборна машина, тя не е тайна, това е публично достояние вече 12 и повече години в обществото, че изборите биват подменени и биват фалшифицирани. Тогава Политическа партия Мир отстоя и застана зад като национална кауза, като своя такава, провеждането на честни избори през машинното гласуване. Не случайно, защото машинното гласуване и честността на изборите са и въобще изборния процес са част от националната сигурност на държавата. Сега да видим на 11 юли обаче какво ще имаме. Май пак хибридно до някъде. Не, силно се надявам, че няма да е хибридно. 100% машинно гласуване и отново припомням датата 1 февруари 2020 година, защото не случайно тогава Политическа партия Мир повдигна този въпрос, защото година и половина, т.е. тогава имаше година до редовните избори, ако се бяха предприели стъпките за провеждането на процедурата по избор на машини, по образованието на членовете на Централната избирателна комисия, по една информационна кампания сред българското общество, защото в момента върви един мит, който аз тук във вашето студио искам да разсея. Машинното гласуване става много лесно, бързо и ефективно. В рамките на 40 секунди до една минута максимум всеки един от българските граждани може да гласува. И това го доказахме през експеримент, който ние направихме, пък и в момента Централната избирателна комисия също прави такъв. Да, но няма да ли притеснения за това, че ето сега и господин Христо Иванов каза, ГЕРБ се готвят за касиране на изборите. В закона пише 100% гласуване с машини с в секции с над 300 избиратели, ако няма достатъчно машини. Тук отговорността е на бившия министър-председател Бойко Борисов и много хора и в социалните мрежи, между прочим, и навсякъде си задават въпроса, ще бъде ли арестуван и подведен под наказателна отговорност Бойко Борисов. Ето една възможност той да бъде подведен под наказателна отговорност. Сега организират изборите служебно. Заради престъпно бездействие. Тъй като той беше министър-председател, действащия изборен кодекс беше записано, че изборите се провеждат чрез машинно гласуване, не бяха предприети никакви действия. Т.е. имаше тотален саботаж на изборния процес и на провеждането на честни избори през машинно гласуване. Добре, нека да поговорим извън технологията на провеждането на тези избори, чисто политически, какво може и ще се промени. Тези предсрочни парламентарни избори, по-голяма възможност и шанс за по-малките партии ли са да влязат в парламент? Това от една страна е така. Аз също тук ще разсеем един мит, още един поредния мит в вашето студио, тъй като и господин Христо Иванов и други политически партии, субекти се заявят като, така, като партиите или хората на промяната. Ще припомня, че така, всички тези хора участваха в управлението на страната. Хората, които днес се заявяват като хората на промяната, като партиите на протеста, всъщност са партиите на подмяната, тъй като си спомняме, че и Мая Манова, която се обявява за протестър номер едно, беше острието на правителството на Орешарски. Тя предложи и гласува Делян Певски за шеф на ДАНС. Христо Иванов, който беше преди мене в вашето студио, беше министър. И вие сама го отбелязахте този факт в правителството на Бойко Борисов. Българските граждани търсят алтернатива. Българските граждани търсят морала, търсят новите лица и Политическа партия Мир работи последователно и ефективно в тази област. И аз силно се надявам, тъй като Политическа партия Мир, тя е нова формация на 2 години. Силно се надявам, че тъй като и експертният потенциал на българската нация стои зад Политическа партия Мир, българските граждани рано или късно ще видят не само в нашата формация, във всички други нови формации, новото и алтернативата. Да, но някак си в нормална ситуация би трябвало избирателите да слушат за програма, за приоритети, за цели, за визия, нали така? Само, точно че така. В момента се говори повече за скандали, ревизии, смяна на ръководства. Това е по-интересният момент, тъй като обществото до голяма степен, за съжаление, в обществото ценностите бяха сринати. Те бяха сринати умишлено 30 години назад. Крайно време е да начертам един ясен хоризонт пред България. Какви са политиките, целите, приоритетите на държавата? Аз не малко пъти и тук и във вашето студио съм имал възможност да кажа, че България има уникални дадености. И то не е тайна за никой. Уникални дадености за туризъм, уникални дадености за инфраструктура, за много неща. Имаме втората държава в света, сме по минерални извори. Нещо, което не се използва. Но, за огромно съжаление, така не попаднахме на политици.
или цялата манипулация, която върви през всичките тези години, качва и сваля едни и същи политици, които 30 години доведоха България до най-бедната държава в Европа. В този смисъл това ли трябваше да прави служебния кабинет, да покаже какво се е случило през последните години в управлението? Служебният кабинет до момента действа така принципно и последователно. Аз така одобрявам техните стъпки и действия. Единственото, което бих препоръчал на служебния министър-председател, който между другото доста добре върши своята работа, така да погледне дали професора по психология в държавата, професор Константинов, не е навършил пенсионна възраст, тъй като смятаме от Политическа партия МИР, че това беше човека веднага, който след смяната на модела Борисов, т.е. след оттегнането на министър-председателя Бойко Борисов, трябваше да си замине, защото той участва в целия изборен процес по манипулациите до момента. Помните си, че това е човека, който така дори се опита да саботира машинното гласуване, обяснявайки едни манипулативни тези във всички студия, че хората биха се заразили с COVID през машините. Трябва да се пенсионира професор Константинов, казвате. Давате идея за това. Точно така. Просто да се види дали професор Константинов не е навършил пенсионна възраст, така че да бъде оттеглен от поста, който взема. Господин Славчев, ще прекъсна нашия разговор, защото за нещо, за което стана дума и преди малко, продължават протестите пред съдебната палата. И в този час започва поредния такъв с искане за оставка на главния прокурор Иван Гешев. Организатори са гражданско сдружение Боец. Прехвърляме се сега наживо, защото очакваме да чуем и тяхната позиция по този въпрос. Разбрахме и, че не само те, и други партии също ще бъдат на този протест сега. Боец, обявяваме старт на акцията Гешев вън. Блокада на съдебната палата, която се изразява в блокада на всички входове на сградата с цел недопускане на Гешев да влезе в сградата. Както вече обявихме, няма да се пречи на гражданите, няма да се пречи на институциите да работят. Напротив, съда ще ни трябва, защото вътре ще бъдат съдени те. Но Гешев повече няма място в тази сграда. Това е до начало. Отстраняването, оставката на Гешев, това е основното ни искане. Боец, се обърнахме към нашите приятели от другите организации и партии, които заявиха себе си като борещи се срещу статуквото. Тук сме заедно с тези групи граждани, които бяха по-нетърпеливи, дори почеха от вчера и от този ден, заедно с Демократична България, заедно с Инициатива Правосъдие за всеки, с които заедно извървяхме пътя до оставката на Борисов. Сега заедно ще извървим и пътя до оставката на Гешев. Започнахме и подписка за оставката на главния прокурор Иван Гешев, която също ще разпространим и на национално ниво и ще продължим. А що се касае до нашите мотиви? Много пъти сме ги изразявали. Може би последната капка беше санкциите, наложени по закона Магницки, които освен персонално олигарсите, Пеевски, Бошков, политиците и държавните служители, които бяха посочени, ни казват нещо много важно. Казват, че България няма прокуратура. Защото ако имаше действаща прокуратура, нямаше да се стигне до тук и нямаше да има такова ниво на корупцията и подобни масови ендемични корупционни схеми. А това означава, че Цацаров и след него Гешев предадоха и продадоха прокуратурата на мафията, превръщайки я в шпицкоманда за защита на нейните интереси. Така, чухте част от изявлението на представители на партия Боец, които протестират пред сградата на съдебната палата и казват, че няма да допуснат главния прокурор Иван Гешев да влезе вътре. Подкрепяте ли този начин на протест с подобни искания? Подкрепяме. Ние Политическа партия МИР случайно стартирах и нашия разговор с припомнене на събитията от февруари месец 2020 година. Ние сме от първия ден на протеста. Даже един известен политолог, социолог, без да споменавам неговото име, разбира се, ме срещна по улицата малко след като бяха почнали юлските протести и каза: господин Славчев, вие сте домакина на протестите, така че бъдете на площада, така както сте били винаги. Подкрепяме протести, ние сме от ден първи на тези протести. Крайно време е българските граждани да осъзнаят, че промяната идва и тази промяна. България се нуждае от рестарт на политическата система и този рестарт, силно се надявам, че се получи на 11 юли, когато за първи път в България, силно се надявам, че се проведат честни и почтени избори и реално ще получим реалната политическа картина, тъй като тя в годините назад беше изкривяване през това, което ви казах. Ще имаме ли редовен кабинет след 11 юни, според вас? Силно се надявам да се състави кабинет, макар че
отново подчертавам, подобрявам действията на служебния кабинет. Така трябва да се действа, макар че те имат ограничен период от време. Някои от тези министри трябва ли да продължат да работят и в редовната? Твърде вероятно е част от министрите да продължат да работят, защото те показаха и експертиза, и така и готовност, и воля, и желание за решаването на проблемите. Но по-важното е да има, отново казвам, българските граждани да разпознаят алтернативата. Тоест да преключим с подмяната на прехода и на всичко, което се случи през последните 30 години в България. Благодаря много. Нека да приключим така този наш разговор. Ще имаме повод и в предизборната кампания също да се виждаме. Симеон Славчев, лидер на партия МИР. И тъй като говорихме преди малко и за служебния кабинет, сега ще продължим именно и този разговор, само че с един друг акцент. Знаете, на 28 май служебния министър на образованието, професор Николай Денков, обяви, че учители и ученици ще могат да почиват безплатно на българското Черноморие. Директори и учители в Благоевград се оказаха обаче на различни позиции. Защо? Едните са за, а другите против. Какви са мотивите им? Ще разберем сега от Али Мисанков, който е на пряката ни линия пред една от гимназиите в Благоевград. Добро утро! Добро утро от Благоевград. На различни мнения тук са както директори и учители в учебните заведения, така и родители в областния център. В града дори има училища, в които нито един учител не иска да поеме отговорност, за да води деца на море това лято по тази правителствена програма. Тук при нас, за да отговорят на нашите въпроси, са директорът на Националната хуманитарна гимназия господин Марин Митов, учителят по физическо възпитание и спорт господин Иван Парасков и госпожа Бонка Ичкова, която е областен координатор на Синдиката на българските учители. Господин Митов, вие сте против тази програма. Кажете ни защо? Аз съм против програмата дотолкова, доколкото първо не са ясни никакви критерии. Второ, ако тези критерии трябва да се подготвят от педагогически съвет, те ще бъдат в голяма степен субективни. Трето, ще трябва да изпрати малка част от учениците, а се разходват публични средства, които публични средства идват от цялото население на България и би трябвало да бъдат за всички ученици. А има вариант това да стане. Аз четох, че в различни страни по света, например, се отпускат ваучери на брой ученици за всеки ученик за културни мероприятия и мисля, че това е по-целесообразно изразходване на тези средства. Господин Парасков, вие подкрепяте тази програма. Кажете ни защо и притеснява ли ви вас отговорността, която трябва да поемете вие и вашите колеги при подобна инициатива лятото? Най-напред добро утро на зрителите на БНТ и на целия екип, като ги поздравявам за тези действия, които вие полагате. И поздравявам правителството за тази идея, която е. Но не знам възможността как ще има да се осъществи това нещичко, като имам предвид полезността на нашето море, за дихателните пътища на децата, подобряването на биодромната вентилация, предвид нашето красиво Черноморие. Тано бъде в помощ на всички. Вие бихте ли поел такава отговорност да отговаряте за определена група деца? Това е доста сложен въпрос, защото децата са доста така трудно управляеми на такива моменти, но с колегите предполагам, че ако отидем, ще се справим с тази ситуация. Винаги сме се справили и ще се справим. От наше допитване, ваши колеги са на мнение, че пандемията е отразила негативно влияние върху дисциплината на децата? Има такава вероятно, защото вкъщи може би родителите нямат възможност така да отделят повече внимание на децата си, с повече така грижи имат навън, които са безработни, финансовата ситуация и затова може би има такъв момент. Нека да отидем и към госпожа Ичкова, която вече има опит с такива организирани пътувания. Кажете, как трябва да се отнесат вашите колеги към тази програма на правителство? Преди всичко отговорно, със сигурност нещо, което тръгва в началото, не е съвършено, но това е първа стъпка. Току-що и колегите казаха, че тази пандемия се отразила толкова зле на психиката и на социализацията на децата, че това е едно начало. Не съм съгласна с господин Митов. Ваучера за културни събития е едно нещо, което е много хубаво. А това да отидат на организиран отдих и да не са с родителите си, защото като му дадат ваучер, пак трябва да е с родителите си. Идеята на всичко това е
Още повече, че организираните пътувания са част от закона за предучилищното и училищното образование. А така леко да махнем с ръка и да кажем, че то за много неща има субективизъм в оценките, дори когато директора оценява учителите при диференцираното и една комисия, която е от 5 души, ние така просто не носим отговорност. Сега аз не мога да разбера как така решават някои директори, че няма желаещи, тук не ставаше дума за това в Национална хуманитарна гимназия, или пък ако няма желаещи, то трябва да се докаже с анкети сред родители и деца, защото аз знам преди пандемията в Благоевград има училища, където са забранени всякакви пътувания. Еднолично от директора. Аз реших, ама това е решение на педагогическия съвет. Мнението на регионалното управление от години наред е също против организираните екскурзии. Това нанася страхотни психологически негативи върху децата. Децата искат да пътуват с учениците си. Който не иска никого, тук не е задължително. Но да отрязваме нещо, което е първа стъпка, в последствие може да се увеличи всичко от нашите данъци. И образованието е част от данъкоплатеца. И културата не може така да решаваме. Как според вас трябва да се осъществява подбора? Нека да се избере една комисия, да предложи критерии на педагогически съвет. Трябва да се има да имат превес децата, които имат... Благодаря. Приключваме с тази тема, защото, уважаеми зрители, имаме новина от последните минути. Изтребител на ВВС е претърпял инцидент тази нощ. Самолетът е паднал в открито море край Шабла. Предприето е издирване на машината и пилота. Разследването ще бъде поето от военната прокуратура. Информацията е на прокуратурата. Още подробности по тази новина очаквайте и в емисиите По света и у нас. Двама мъже от различни поколения с български корени от днешната република Северна Македония разказват за трудни моменти от своя живот. Те са, така се каже, и описани, и орисани от политическите процеси. Тази история ще видите във филма Орисията Македония в рубриката В кадър, днес от 21.30 по Банета 1. Автора на филма е тук, Весела Смилец. Добро утро, здравей! Добро утро! Какво ново ще научим от тази Орисия Македония? Емоционално, един емоционален разказ ли ще бъде този? По-скоро емоционален през личните съдби на двамата герои, но иначе разказ, който минава през трудните етапи на тази земя Македония, 40-те години почти до наши дни. Орисия е повече от съдба. В Орисия има нещо предопределено и ако се гледа в плоскостта щастие, нещастие, по-скоро отиваме към нещастното, без, разбира се, да изпадаме в Пенчо Славейковото три орисници злокобни в полунощни мрак дълбок. Не е това, но нещата са трудни и има някаква отдаденост в Орисията, предопределеност, която граничи почти с мисионерство. Такава и съдбата на нашите двама герои. Нека да видим началото на филма. Под стария чинар в Охрид, на 400 км от София, вече десетки години продължават въпросите: кой съм и откъде идвам? Ако можеше да говори хилядолетното дърво, би помогнало. Включително и на онзи, който е чул за прадядо си Стояно Пенчанеца, чието синове били участници и в Първата, и във Втората Балканска война, и в Първата световна. Все на българска страна. Историята на рода си Владо Тренецки събира и в момента. Родом от Охрид, днес живее в София. По професия инженер, днес е изследовател на една объркана история, разделена от държавна граница. Аз буки веди глаголи. На азбуката ни от Кирил и Методи кръстих радиостанцията, която направих през 1995 година.
Радио Аз се наричаше на първата буква от глаголицата. Покривах целия регион на Охрид и Струга и заради нещата, в които съм убеден, защото съм българин, ми съсипаха радиото. Имах спънки за рекламата, пари нямаше, не издържах. Закрих го. Уважаеми слушатели на Радио Аз, искам радостно да кажам, че тук в студиото на Радио Аз се намира една изключителна личност, много интересна личност. Става дума за внука на щипския войвода Мише Развигоров. Любезно ще го попитам да ми каже кой беше Мише Развигоров, какъв беше Мише Развигоров като човек. Той е смел, славен революционер от македонското революционно освободително дело. Той влиза в редовете на организацията ВМРО, посветен от Гоце Делчев и Дами Груев. Това става в Щип. С две думи, той работи всеотдайно в революционната борба и загива геройски. Това е част от филма, който, както вече казах, ще видим в рубриката в кадър. Но ще стане ли дума отново за онова, което делим и все не можем да разделим македонци и българи? Да, става дума. Тук започваме от историческото, от една легендарна фигура. Не оставаме само там с целия екип. Направихме нещо като мини-теренно проучване в Охрид, Скопие и Щип. И попаднахме на доста интересни примери. Някои от тях са показателни и бих се спряла. В Охрид, например, ме спря възрастен мъж, който държеше да каже, че баща му е присъствал на погребението на цар Борис III. И когато попитах защо, отговора беше, ми той го обожаваше. А имате ли нещо общо с българите? Имате ли български корен? Тук отговор е, човек е такъв, какъвто се чувства в душата си. Аз съм македонец. Така, някак си извода е поне, че цар Борис III е бил обединител, а не окупатор. Както ни прехвърлят от другата страна на границата за 40-те години и ни приписват тежки неща, които не са извършени. В Щип, в музея, който се намира в Ново село, това е бивше село, което днес е махла на Щип. Има един музей на революционното дело с 11 двосъчни фигури, сравнително скоро открит. Там ние отидахме да снимаме, защото той съдържа част от историята на Щип, много славно място, и специално на Ново село, откъдето е Тодор Александров, Иван Михайлов, самия Миша Развигоров, който е дядо на нашия, един от двамата ни основни герои. И те всичките са били български учители и революционери. И без да търсим ние нищо, уредника ни каза: да знаете, че много рядко тук идва някой в този музей. Освен българите. И аз попитах защо. Ми просто никой не се интересува от това нещо. Защо? По този начин. От това нещо. И това, което пък като обяснение, не като обяснение, а като любопитни, малко провокативни въпроси, срещнах и в Охрид, и в Щип, и в Скопие, защото бяхме около великденските празници там. Питаха ни: ами вие сега какви бяхте? Вие католици ли бяхте? Казвам: как ще сме католици? Много добре знаете, че сме православни. Е, да, да, ама на различен ден празнуваме Коледа. И значи, казвам, да, вие сте старостилци по Григорианския календар, но това проистича от сръбската църква православна. Но всички сме православни. Ето така някак си стоят нещата сред хората. Има нещо, което прави вече впечатление. Ние сме го чували на ниво политици и общественици.
има едно отстъпление от постановката «Античен произход на македонците». Сега, дали е чисто конюнктурно или като убеждение, дали е едно оттласкване от управлението на Груевски, това не знам. Но хората вече се възприемат като антични македонци. Например, една жена на така добра възраст, видимо не беше с лошо образование, напротив, каза, че има достатъчно податки и археологически, и ДНК резултати за това, че те са преки наследници на Александър Македонски. Да, това са разговори, които сме чували. Да, искам само да илюстрирам, че този въпрос, този спор между двете страни ще е много труден. Ние виждаме, че е труден. Не бих се ангажирала да прогнозирам кога и как. Напоследък от едната страна се говори за посредници, които да вземем някакси да ни получат от Западна Европа. Не знам доколко биха били те уместни. От наша страна не виждаме място за посредници, но видимо диалога не върви. На какъв език говорим? Буквално и преносно. На различен. И като говорим за това, много често може би и ти си чувала подобни мнения, че ние българите тук разказваме историята само от нашата си гледна точка. Не зачитаме чуждата, но има ли такава миродавна, доказана, различна гледна точка от нашата? Различна от нашата. Ние смятаме, че сме обективни. Има колкото и историята да се пише от победителите, колкото и да подлежи на различно тълкуване, има факти, има исторически паметници, има наистина податки, които могат да се тълкуват, но в определени граници. Да кажем последно изречение за екипа на филма. Така, екипа е много сериозен. Оператора Анна Андреева в момента е тук. Може би ме показва с една от камерите. Да. Благодаря и сърдечно. За първи път имах възможността да работя с един видеотехник. Ивайло Витанов, на когото много благодаря. И традиционно в темата Македония е монтажистът Светослав Юруков. Режисьор е Миглена Атанасова. Благодаря много. С интерес ще видим тази история, защото ще си струва със сигурност да разберем още, когато говорим за отношенията между двата народа, винаги разговори с многоточие. Благодаря ти. Дано да е положителното многоточие. Надяваме се. За съжаление обаче, уважаеми зрители, днес ще завършим предаването с новината, която ви казах и преди малко, за инцидента с изтребител на ВВС. Ето го и официалното съобщение. Инцидент по време на тактическо учение с бойни стрелби Шабла 21. Днес, 9 юни 2021, при изпълнение на тренировъчна задача над морската акватория на Република България, самолет МиГ-29 от състава на българските военновъздушни сили е изгубил радиовръзка и е изчезнал от радарите в 0 часа и 45 минути. Веднага е започнала операция по търсене и спасяване, която продължава и в момента. В нея участват сили и средства от състава на военноморските сили, съвместното командване на специалните операции, гранична полиция и военновъздушните сили. Министър на отбраната Георги Панайотов пътува към района на инцидента. Медиите също ще бъдат информирани своевременно за хода на издирвателната операция. Провеждането на тактическото учение с бойни стрелби и Шабла 21 е прекратено. С такава информация разполагаме до момента още в новините по света и у нас, и сега в 9, а и през деня. И накратко ще разберем какво следва в ефира на БНТ от 100% Будни Мария и Стефан. Добро утро. Добро утро от нас. Наистина съвсем накратко. Ние няма да говорим за въздушното пространство на България. Ще си говорим за пътищата тук, както ние го наричаме, този див запад. Разбира се, ще дискутираме студиото след поредните случаи на агресия и тежки пътни инциденти. Цингаманга Фънк ще бъдат при нас с ренесансовия прочит на Доко Доко. Представяте ли си носителя на Оскар за фотография Любо Сергеев между София и Ню Йорк? И коя Анджели, 13-годишната пианистка с наистина ангелски глас, но това ще видите след малко в предаването. Продължаваме чак до 11. Това е от нас за сега.
Благодаря ви. Останете с програмата на БНТ до утре в 5.55.